Петък сутрин в денят започва. Наживо от Варна. Камион падна от Аспаруховия мост, шофьорът загина. Каква е причината за трагичния инцидент? Ще станем ли по-богати с бюджета за до година? Пресмятаме с икономистите. 2 метра разстояние в ресторантите и дискотеките. Наживо, как ще се спазват новите мерки в местата за увеселение? Във време на световна пандемия, как българското общество приема забраните и ограниченията? Дискусия в студиото. След дисциплина, дистанция и дезинфекция, щабът препоръча и четвърто – витамин D. Как да го приемаме, за да сме здрави? Денят започва от 6 до 9. С мен Христина Христова. Бъдете с нас. Първи сме. Будни. И за финал на седмицата бъдете с нас. Възпитанието преди и след социалните мрежи или как да комуникираме с децата в интернет. Социално предприятие съживява изкуството да създаваш ръчно направени стъклени коледни играчки. Бързи рецепти за бързащи хора с шеф Виктор Жечев. Карнавалът на хореографиите в студиото на 100% будни. Час и Бянка с премиера на новото си парче «Друг». Веднага след номините в 9. Мария, експоз Стефан. В петък в Култура БГ очаквайте. Защо една книга за сексуалното образование предизвика скандал? Как ще бъде отбелязан в София Световния ден на операта? Страшни филми преди Хелоуин. This is war. Гледайте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 часа. Този петък в малки истории за хората, които движат света ни. Как да възпитаваме доброта? И какъв е смисълът да бъдеш ангел за другите? Не пропускайте малки истории за душата. Този петък след обед. Добро утро, часът е 6, денят започва. Аз съм Христина Христова, успешен и усмихнат ден, уважаеми зрители. До 9 ще бъдем ваша телевизионна компания с Павлета Терзийска, Иво Бързаков и Юлия Наева. Редактор на предаването днес е Васил Детелинов. За бюджетите за здравеопазване и държавния ще говорим днес, а вашите въпроси, както обикновено, по тези и другите теми в нашето предаване, може да задавате на Facebook страницата ни. Време е да разберем обаче с какви новини започва днешния ден, Юлия. Здравейте и от мен, както обикновено, ще започнем с актуална информация за COVID-19. У нас повече от 1500 са новите случаи на коронавирус. От тази нощ пък влиза в сила заповедта на здравния министър за капацитета на заведенията. След като вчера той проведе среща с Асоциацията на заведенията, ще информираме и за това как протече последния предизборен дебат между претендентите за Белия дом, Джо Байден и... Доналд Тръмп. И Доналд Тръмп, разбира се. Акцент в този дебат беше пандемията, така че и за това ще обърнем внимание след малко. Много внимание ще обърнем и на ЦСКА и Лудогорец днес, нали, Иво? Ами, за съжаление, няма да е позитивно това, което ще кажем за ЦСКА и Лудогорец. И двата тима загубиха в първите си евровечери в груповата фаза на Лига Европа. Но за това след малко ще поговорим малко и за тенис. Добре. А какво ще бъде времето, Павлете, в петък? И в петък, и в събота ни очаква слънчево време, но отново в следобедните часове. За пореден ден в равнините, низините и околоводните басейни има мъгла или ниска облачност, която очакваме да се разсее още около обяд и днес следобед. Много приятно топло, все пак за края на октомври месец време. И все пак, за онези от вас, които сега ще тръгнат на работа или имат някакви ангажименти рано сутринта, бъдете внимателни около шофирате и се вземете задължително връхна дреха, защото е доста хладно. Благодаря ви, че и днес започваме деня си заедно.
Петък сутрин в денят започва. Наживо от Варна. Камион падна от Аспаруховия мост, шофьорът загина. Каква е причината за трагичния инцидент? Ще станем ли по-богати с бюджета за до година? Пресмятаме с икономистите. 2 метра разстояние в ресторантите и дискотеките. Наживо, как ще се спазват новите мерки в местата за увеселение? Във време на световна пандемия, как българското общество приема забраните и ограниченията? Дискусия в студиото. След дисциплина, дистанция и дезинфекция, щабът препоръча и четвърто – витамин D. Как да го приемаме, за да сме здрави? Да, именно такова ново общение ще направим за сега, за всичко, което влезе в сила от тази нощ. Чухте и актуалните данни за разпространението на COVID-19 в нашата страна. Брифинг, изслушване в парламента, срещи. Такъв ден имаше вчера здравния министър. Акцентите ще откроим сега. Остър недостиг на медици на първа линия. Това е най-големия проблем при справяне с епидемията, обяви здравния министър Костадин Ангелов по време на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. След срещата на Асоциацията на заведенията пък се реши от 0 часа с нощи посещенията в дискотеки и нощни заведения за развлечение на открито и закрито да се допускат при заетост на местата на не повече от един човек на 2 квадратни метра, за да се осигури достатъчно разстояние, т.е. двойно по-малко хора. През деня се потвърди и че всички близки контактни лица на потвърден случай на COVID-19 подлежат на 10-дневна карантина, считан от последния контакт с заразеното лице. Всички са изморени, голяма част от тях са заразени, голяма част от тях са болни. Имаме нужда от помощ. Третокурсници от факултета за обществено здраве в Пловдив чуха призива на министъра и се отзоваха. Изнемогват и затова смятаме, че нашата помощ е добре дошла. Нужни са обаче много повече. Почти 300 медици са се заразили с вируса само за последните 7 дни. Стотици са карантинирани. Същевременно ръстът на разпространение на заразата у нас е над средният за Европа, показват данните на Европейския център за контрол върху заболяванията. Навлизаме в доста сериозна фаза на епидемията с COVID-19. Няколко варианта бяха очертани как да бъдат намерени медици. Решението го виждаме в активното участие на лекарите в доболничната помощ и по-специално специалистите в ДКЦ-тата. За това ще помагат и кметовете на общини с недостиг на болничен персонал, така че доброволците от ДКЦ-тата да бъдат назначавани и да им се плаща. Друга възможност – помощ от университетите и колежите, в които се обучават лекари и сестри. За да се ограничи епидемичния взрив, нощни заведения на открито или закрито вече ще работят с намален капацитет. На човек ще се пада вече 2 квадратни метра площ, вместо един, както е сега. Нашия бранш няма да издържи още едно затваряне и затова сме готови на всякакви компромиси. Всички болници в София трябва да имат COVID-отделение от понеделник, обяви директорът на столичното РЗИ. София за пореден ден има изключително висок брой нови случаи, а здравните инспектори вече трудно ги обхващат. Нямаме физическата възможност да достигнем до всички случаи и да извършиме качество на епидемиологично проучване. На този фон граждани се обявиха против задължителното носене на маски при струпване на хора на открито и като израз на недоволство запалиха няколко от тях. Да гориш маски пред Министерството на здравеопазването е зловещо, тогава когато има лечебни заведения в страната, които биха могли да имат нужда от тези маски да спасят лекарите, сестрите и санитарите на първа линия. Всички прогнози сочат, че сме далеч от момента, в който броят на заразените ще започне да намалява. По предложение на БСП, депутатите възложиха на Министерския съвет до един месец да актуализира и преведе в действие Националния план на България за готовност при грипна епидемия. Здравният министър отговаря вчера на въпроси на депутати във връзка с политиките и мерките в борбата с коронавируса. Недоверие у хората. Това е причината за напрежението в момента около коронавируса, смятат от левицата. От самото начало и до сега бяха взимани експресни, половинчати, често противоречащи се и често отменящи се за часове решения. Някои от тях станаха обект на присмех от страна на нацията. Други влязоха трайно в народното творчество под формата на анекдоти.
От ГЕРБ изтъкнаха, че мерките на нито една държава не са се оказали 100% ефективни и призоваха към единство на нацията. Предлагам ние тук да даваме еднакви послания на обществото. Предлагам наистина да се спазват противоепидемичните мерки и народните представители да бъдат пример за това. Призовавам всички народни представители в зала да си сложат маски, за да покажат на обществото, че това е един от начините да се ограничи разпространението на коронавирус. Отляво са убедени. Институциите са в дълг към медиците от всички категории. Дебатът се върти около жалките 1000 лева, за получаването на които вие поставихте доста спорни условия, практически трудно изпълними. Държавните служители в РЗИ-тата получават различно възнаграждение от другите си колеги. И сме вкарали законов текст, който да бъде променен, за да могат служителите на първа линия да си получават допълнителните материални стимулирания по линия на проекта с 1000 лева до края на годината. И няма категорично риск за нито един служител на първа линия от органите на РЗИ, които са държавни служители, да не си получи възнаграждението. От ДПС запитаха как страната управлява кризата. Защо при 7 заболели, дори безсимптомно, държавата беше затворена, а при 1300, които отчита информационната система всеки ден, мерките изглеждат доста по-либерални. Защото в самото начало, когато започна всичко, нямаше нищо известно. Когато говорим за нов вирус, трябва да се предприемат мерки, за да може в резултат от тези мерки да се подготвят всички системи в държавата, така че те да гарантират спокойствие на всички български граждани. След разговор с премиера Борисов, здравният министър изтъкна, че при необходимост и наличност у производителите страната има готовност да закупи допълнително противогрипни ваксини, независимо от цената им. Личните лекари ще издават направления, но за бързи, а не за PCR-тестове. Това каза в още един по БНТ управителя на Здравната каса. А от Лекарския съюз искат бюджетът на фонда за до година да бъде увеличен с 500 млн. лева. Оттам смятат, че здравната система се разпада и ако не бъдат осигурени достатъчно средства, има риск цели региони да останат без медицински специалисти след 2-3 години. В условията на епидемия и недостиг на лекари и медицински сестри, бюджетът на здравната каса е разчетен според възможностите, а не според потребностите, твърдят от Лекарския съюз. През следващата година с този бюджет няма да се подсигурят нито потребностите от български лекари и сестри, нито потребностите на български пациенти от достатъчно профилактични прегледи, от достатъчно лекарства. От здравната каса са на друго мнение. Проектът бюджета за следващата година трябва да стигне да задоволи необходимите потребности на населението. И така е разчетен. Заради епидемията подходът на ръководството на касата е по-консервативен, обясни управителят ти. В предаването още от деня Петко Салчев съобщи, че личните лекари ще могат да издават направления за тестове на пациенти с съмнения за коронавирус. Няма да се плащат класическите полимеразни PCR-тестове, ще се плащат бързите тестове. Ще бъде с обикновени направления към лабораториите, които ние в случай имаме договор, няма нужда да се сключат допълнителни договори. Ако бързият тест се окаже положителен, пациентът ще получи направление от РЗИ за PCR-тест. Не е ясно колко пари трябва да задели касата за тестовете с направление от семейните лекари. Трябва да се осигурят парите, които са за диагностициране на българските граждани от Министерството на здравеопазването. Не може да изнасилваме непрекъснато НЗОК. Лекарският съюз и касата те първа ще договарят условията за тестовете, които ще назначават семейните лекари. Очаква се процесът да приключи до края на следващата седмица. Парите за здраве за до година и бюджета на здравната каса ще обсъждаме и малко по-късно в предаването. И към останалите теми, Висшия съдебен съвет обсъди призива на Съюза на съдиите за стартиране на процедура за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор и позицията на Асоциацията на прокурорите в защита на Иван Гешев. След 3 часа разгорещени спорове и размяна на остри реплики, дебатът беше прекратен, а решение не беше взето. По същото време пред сградата на съвета имаше протест на сдружение Боец. В началото на заседанието главният прокурор обясни, че няма да участва в дебата по тази точка. Иван Гешев не назова директно, че говори за призива на Съюза на съдиите, но стана ясно, че в този документ той вижда, цитирам, коментари с елемент на съждение с политически оттенък. Иван Гешев категорично отхвърли тезата, че срещите му с възрастни хора, жертви на престъпления, е поставил в неравнопоставено положение пострадалите от тези деяния. Аз не се срамвам от това, че срещам с пострадали хора, не се срамвам, че прокуратурата си върши работата. Напротив,
Смятам, че тя трябва да си върши повече работата в тази насока и ще продължи да работи по този начин, доста по-активно, за това, което наричаме битова или конвенционална престъпност. Според Гешев, на поставените от Съюза на съдиите въпроси е отговорено два пъти. Един път пред комисията Либе в Европейския парламент, а след това и по време на изслушването му в Народното събрание. В оттеглянето на главния прокурор от дебата пък председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов видя поредно доказателство, че обвинител номер едно бил недосегаем. Тук става дума за дейността на главния прокурор и неговите действия, които провокираха напрежение в цялата държава. Ето защо, когато в продължение на повече от 3 месеца се иска оставката на главния прокурор, когато имаме безпрецедентна резолюция на Европейския парламент, смятам, че е прекалено закъсняла реакцията на Висшия съдебен съвет по този много важен въпрос. Членове на Висшия съдебен съвет напомниха, че съдийската колегия на съвета е задавала въпроси към Лозан Панов, а той дори не се е явил на заседание, за да отговори. Основателят на Съюза на съдиите Севдалин Мавров отбеляза, че не е бил поканен на общото събрание на организацията, което е приело призива към Висшия съдебен съвет. И изрази съмнение в тезата, че главният прокурор има първостепенна роля в избора на председатели на върховните съдилища. Господин Панов, бившият главен прокурор Сутир Цацаров, изиграли първостепенна роля за вашия избор като председател на Върховния касационен съд? Питайте го него, господин Малков. Питайте го него. Заседанието на съвета беше съпроводено от протест на Сдружение Боец пред сградата с искане за оставката на Иван Гешев от поста главен прокурор. Към протестиращите се присъедини и бившият правосъден министър Христо Иванов. Всичко, което извърши Иван Гешев, доведе до безпрецедентна криза и безпрецедентно удар върху доверието в българското правосъдие. След 3 часа дебат и само с 3 гласа против на Лозан Панов, Олга Керелска и Атанас Кадишева, Висшият съдебен съвет прекрати обсъждането без да вземе решение. Представляващият съвета Боян Магдалинчев подчерта, че на първо място вносителят Лозан Панов не е предложил проект за решение, а на второ няма основание за започване на процедура за прекратяване на мандата. Магдалинчев даде и пример какво действие на някой от тримата големи в съдебната система може да се счита за уронване престижа на съдебната власт. Неплащането на данъци от магистрат какво е? Уронване престижа на правосъдието категорично. Предложение за стартиране на процедура за отстраняване на главния прокурор или на председател на Върховен съд може да се прави само от трима членове, съответно на прокурорската или съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Все повече търговски обекти фалират в Благоевград. Високите наеми и липсата на клиенти са сред основните причини за затварянето на магазини в града. Наймите за помещение на главната търговска улица са между 2000 и 5000 лева на месец. Според търговци, хората предпочитат да купуват стоки от първа необходимост, като храна и лекарства, и все по-рядко влизат в магазините за дрехи и обувки. Причината за намаленото потребление е, че доста от семействата живеят и работят в чужбина. Търговски обекти фалират и заради липсата на туристи, особено през последната 1-2 години. Няма ги и македонците и гърците, които често идваха да пазаруват в града. Лошото е, че в момента се натрупват няколко кризи, като се започне от здравна криза, мине през демографска криза, мине през икономическа криза. В момента съвсем нормално е при намалено производство да има и намалена заплата, да има и фалирали бизнеси. И не е нормално всичките да искат помощ от държавата. Празни помещения на търговската улица в Благоевград са обичайна гледка през последната 1 година. Нямам представа как ще се оправи този град. Тъжно. Хората нямат пари как да купуват, като е паднала покупателната способност на човек. Ето и аз не купувам нищо. Благоевградска област продължава да е в челните места по най-нисък месечен доход. Средната брутна работна заплата в частния сектор не надхвърля 800 лева. Възпоменателни и надгробни плочи на видни наши революционери и възрожденци, както и на войници, загинали в Първата световна война, се рушат в парка на възрожденците в Русе. Граждани настояват общината да вземе спешни мерки за тяхното възстановяване.
В парка на възрожденците са били погребани 12 национални герои, като Никола Обретенов, Панайот Хитов, Любен Каравелов, Баба Тонка, а също и 13 опълченци. Надгробните им плочи са разбити, напукани, а имената им едва се разчитат. Добри Добрев помни мястото от преди 60 години, когато е било гробищен парк. Възмутен е от сегашното състояние на гробниците и каменните плочи. Всичко се нуждае от голям генерален ремонт. Е, погледнете, драсканици, покрива, тези красиви гробници, всичко това иска грижи и пари. Трябва да се направи. Трябва да се направи, а то е в центъра на града, е любимо място на русенци. Освен че се рушат, паметните плочи вече почти не се забелязват от тревата, не са и оградени. Човек може да ги настъпи, може и да падне. Пантеона го направиха, значи това е точно на 20 см от него. Могат да оправят и него. Паметните плочи са поставени след като са били разрушени гробовете на опълченците, за да бъдат преместени в пантеона на възрожденците. В парка обаче са погребани чуждестранни войници, загинали в Първата световна война. Има различни военни гробища. Има френско, английско, австро-унгарско. Дори в момента има крипта католическа с кости от две части под земята, която отгоре мисля, че или тенис корт, или място за разхождане на кучета. Иво Женов има идея в парка на възрожденците да бъде изградена мемориална алея. Ние можем да възстановим паметта за тези исторически събития. Въпросът има различни измерения. Освен чисто исторически или пък цивилизационен, може да бъде и туристически дори, защото нали знае се в Русе, всяка година скоровите пристигат около 14-16 хиляди туриста и за тях ще бъде много впечатляващо да видят мемориални знаци на загиналите техни войници. По инициатива на общинския съветник Делян Саманджиев тази идея, както и възможността паркът на възрожденците да се превърне в открит исторически музей, ще бъдат обсъдени в местния парламент. Завършваме обзора на темите по света и у нас с нещо, което предизвика много дебати. Документален филм, посветен на Папа Франциск, световна новина. След като беше излучен предпремиерно на Римския филмов фестивал в Лентата, папата подкрепя правото на хомосексуалистите да сключват граждански съюзи. Хомосексуалистите имат правото да са част от семейство. Те са Божии чеда, казва Папа Франциск в документален филм. За първи път Светият Отец показва толкова ясно подкрепата си за еднополовите граждански съюзи. Но това не е единствената тема. Папата говори за околната среда, бедността, неравенствата, дискриминацията и миграцията. Режисьорът на лентата не крие опасението си думите му да бъдат извадени от контекст. Той говореше за хората, които трябва да имат същите свободи като всеки друг, не обсъжда църковната доктрина и не се опитва да я променя. Папата само казва, че хората не бива да бъдат дискриминирани и гей общността следва да има равни права. Не за първи път Папа Франциск изразява тази идея. Папа Франциск повтори две мнения, които е изразявал многократно. Първото е, че няма сблъсък между семействата по Божията воля и друг вид съюз. В християнството семейството се състои от мъж и жена, обединени в тайнството на брака и желаещи потомство. Но папата също смята, че всяка личност има достоинство, включително хомосексуалистите. Две такива личности, които избират да живеят заедно, имат право да бъдат защитени от закона. Документалният филм, посветен на Папа Франциск, проследява 7-те години от неговия понтификат и пътуванията му. Режисьорът на филма започва работа по него преди 2 години. За реализацията му получил широк достъп до архиви на Ватикана, кардинали и, разбира се, самият папа. Евгений Афиневски е роден в Русия, но работи в Съединените щати. През 2015 година беше номиниран за Оскар за филм, посветен на протестите в Украина. След кратките реклами ще погледнем към социалните мрежи. Останете с нас. Петък сутрин в денят започва. Наживо от Варна. Камион падна от Аспаруховия мост. Шофьорът загина. Каква е причината за трагичния инцидент? Ще станем ли по-богати с бюджета за догодина? Пресмятаме с икономистите.
2 метра разстояние в ресторантите и дискотеките. Наживо, как ще се спазват новите мерки в местата за увеселение? Във време на световна пандемия, как българското общество приема забраните и ограниченията? Дискусия в студиото. След дисциплина, дистанция и дезинфекция, щабът препоръча и четвърто – витамин D. Как да го приемаме, за да сме здрави? Здравейте отново, уважаеми зрители. Ще продължим сега в следващите минути с една катастрофа, която се случи вчера. Трагичният инцидент, при който във Варна товарен автомобил падна от Аспаруковия мост. Шофьорът загина на място. Този инцидент поражда много въпроси. Можеше ли трагедията да бъде предотвратена, като се има предвид, че камионът не се е движил с превишена скорост? Предпазната мантинела също не успяла да спре товарната кола. Разследването ще покаже какви са причините за случилото се. Какво обаче е мнението на експертите от Асоциацията на пострадалите при катастрофи? Ще разберем сега от Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Предстоят да се направят технически експертизи, за да се установи точно каква е причината за тежката катастрофа, при която камион падна от Аспаруковия мост, а на място загина 45-годишният водач. Според очевидци, първоначално тежката кола е увиснала преди да падне от моста. И както и ти каза, Хриси, тук възникват много въпроси относно сигурността на съоръжението. Веднага след инцидента от Агенция Пътна инфраструктура публикуваха доклад, според който Аспаруховият мост е в добро общо състояние. Заключението и изводите са направени от независими експерти след възлагане от регионалния министър. Но можеше ли да се избегне този тежък инцидент? Сега ще попитаме Христо Димитров от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Добро утро, господин Димитров. Добро утро на вашите зрители. За съжаление, поредната трагедия на пътя. Относно предполагаемите причини, ако разсъждаваме внезапно влошаване на здравословното състояние на шофьора, там нищо не може да се направи. Техническа неизправност, ако има, все пак сравнително за нашите стандарти е нов камиона и остават мантинелите. Според експертизата, която вие споменахте, на моста е в добро техническо състояние и към момента не можем да го коментираме. Вие самия казах, че трябва да излязат експертизите, но доста време в публичното пространство има коментари на специалисти, които твърдят и със снимков материал, че моста е в доста окаяно състояние. Тук вече оставяме мнението на специалистите. Назад в годините експертите към нашата организация са помагали в подобни каоси, но това е било, когато имаме мост с изгнили мантинели, пропаднали парапети и след намеса, съответно и с помощта на вашите колеги от Агенция Пътна инфраструктура са подменили тези съоръжения, но тук, за съжаление, нищо вече не може да се направи, поне към момента. А само искам да добавя към нашия разговор, че преди няколко дни в сутрешния блок на БНТ ние излъчихме един репортаж и ставаше въпрос за част от мантинелите на Аспаруховия мост, които са в посока Варна. Те са деформирани след катастрофи, а хората от Аспарухово тогава казаха, че те не се ремонтират с седмици, дори и с месеци. Вие вече споменахте, че някои от тях са в окаяно състояние, но всъщност има ли мантинела, която може да удържи такава тежкотоварна кола? Най-вероятно има и не знам, в България всички забелязваме в Западна Европа, на някои места използват доста сериозни бетонови блокове за разделяне на потока по магистралите, които спасяват, дори и спират и тежки военни машини. Специално за тук не мога да коментирам към момента. Пак казахме, че може би техническите експертизи ще покажат какво е било състоянието на мантинелата и дали е можело да издържи, дали е била стандартна. Ще разберем най-вероятно след време. Да, вие споменахте и за възможните версии, но според разкази на очевидци, шофьорът се е движил със съобразена скорост с пътните условия. За това, нали, възникна и въпросът, всъщност, какво може да се е случило точно? Поне аз така си помислих, след като разбрах за катастрофата, може би внезапно влошаване на здравословното състояние или някаква техническа неизправност. Поне това, което бях прочел в началото в интернет, но след като приключи досъдебното производство, тогава ще се изяснят причините за катастрофата.
Господин Димитров, какво още трябва да се случи, за да обърнат отговорните институции внимание на това пътно съоръжение и не само на това пътно съоръжение, като цяло и на по-опасните пътни съоръжения в България? Ние тук не казваме, че Аспарухвия мост е опасен, тъй като докладите на експертите доказват, че той е в добро състояние. Всичко зависи от държавната воля. Гражданското общество да подава сигнали, дали към държавни институции, дали към НПО-та, и с помощта на експертите, както казахте, вие се използвали независими, или към НПО-тата, и с помощта, разбира се, на медиите, доста от нещата могат да се променят. Но първото и най-важно условие, това е държавната воля. Без това няма как да се случи. Казахте, освен държавната воля, какво друго трябва да се промени? Вие така сте активен участник във войната на пътя. Това си говорим от доста години вече, с вас, с много ваши колеги. Винаги сме давали за пример Франция, Франсуа Митеран, при втората му кандидатура за президент. Една дългосрочна програма за намаляване жертвите на пътя във Франция 50% и успяват. И пак казвам, държавната воля от най-високо място надолу, включително и тази новата агенция, която мисля, че доста добре работи, поне за сега, новосъздадената Държавна агенция за пътна безопасност. Имал съм възможността да се срещна тяхни мероприятия, тяхни обучения. Мисля, че към момента много добре работят. Може би оттам да излезе нещо в близко бъдеще. Да, имаме в момента въпрос от студиото. Да, моля те, кажи ни, възстановено ли е вече мантинелата на катастрофата? Видяхме, че тя беше в този, липсваше. Сега в какво състояние? Да, тази сутрин с оператора Реджеп Шибанов, преди да дойдем тук на включването, преминахме по моста и мантинелата и парапетът, които бяха скъсани вчера при тази тежка катастрофа, са възстановени. Ремонтът е продължил до късно миналата вечер, това, което получихме като информация. Всъщност в момента движението е нормално и не са се образували големи задръствания. Но аз имам още един въпрос към господин Димитров. Става ли само с доклади да се решават проблеми или трябва и действия, разбира се, защото се случват трагични инциденти, но може ли да се избегнат, да нема ли техният брой? Както казах вече, това ще бъде комбинацията от държавните органи, от НПО-тата, от журналистите, от юристите в Народното събрание. И да се надяваме, че поне в близко бъдеще ще има промяна. Статистиката в Европа сочи, че тези държави, които преди 40-50 години са започнали по-сериозни мерки, това са отличниците днес в Европа по брой загинали на 1 милион, както се изчисляват. И това са Швеция, Англия. Но това са почнали, пак казвам, преди 40-50 години тези мерки и дават резултат доста по-късно. Знаем, че Аспарухвия мост е един от най-натоварените пътни участъци във Варна и тук често се случват катастрофи. Имате ли статистика за това колко катастрофи се случват? Има ли доста пострадали? Не, за съжаление нямаме такава статистика. Можем във сектор пътна полиция да кажат. Не знам дали въобще са води като статистика точно на това съоръжение, като брой катастрофи. Да, напоследък зачислиха тази година и то последните месеци, за съжаление, но това е. Добре, благодаря ви за този разговор. Както казахме и в началото на нашето включване, предстои да се направят технически експертизи. Когато са готови резултатите, ние ще ви информираме за този случай, защото той е от изключителна важност и по отношение на безопасността на съоръжението, и по отношение на сигурността на хората, които преминават по Аспарухвия мост. Благодаря ти, Петър. Да, ние ще продължим да следим тази тема. Наистина е важна, разбира се, и отговорността на всеки един от нас и да подаваме сигнали, но не веднъж сме говорили в нашото студио, че в крайна сметка не трябва да се правят и компромиси с поддръжката на пътната инфраструктура. Доколкото видяхме от кадрите, в този час във Варна има мъгла, така че бъдете внимателни, ако пътувате. Петима души от спешния център в Сапарева баня са заразени с коронавирус. Един лекар, две сестри и двама шофьори на линейки. В спешния филиал работят 7 души. 5 са инфектираните. Как работи спешният център в Сапарева баня? Има ли достатъчно медицински персонал? Както и каква е ситуацията в Кюстендилска област? За последните 2 седмици броя на заразените е започнало да се увеличава. Та всичко това сега ще обобщи нашия репортер Станислава Христова. Добро утро!
Добро утро. Ние се намираме пред Центъра за спешна медицинска помощ в Кюстендил, чийто филиал е и центъра в Сапарева баня. Центъра в Сапарева баня продължава да работи. При какви условия обаче и колко са хората, които работят там, сега ще разберем от доктор Стефан Чепенков, който е заместник директор на Център за спешна медицинска помощ в Кюстендил. Добро утро, доктор Чепенков. Работи центъра в Сапарева баня, обаче работите. Има ли достатъчно екипи там? Добра организация. Лично там беше директора доктора Патинска вчера с главната сестра и с санитарния инспектор доктор Сапаревска. Прави се организация, има една медицинска сестра, която е била болна, нали, която в момента лежи в отделението инфекциозното в Дупница. При направените изследвания, PCR изследвания, се оказаха, че 5 колеги са носители на вируса, бяха веднага сложени под карантина. Преобразува се графика, има хора, които дежурат, така че нямаме нужда за сега от допълнителна помощ. Там е и филиала в Дупница, което е с 3 екипа и така нататък, така че няма да има проблем за населението, ще бъде обслужено така, както се обслужва до сега. Ще има малко напрежение, то не може без това, но спад в качеството и в обема на работа няма да има. Така че населението не е спокойно, всичко се прави така, както трябва. Ако се наложи, разбира се, ще командироваме от тук екипи, но за сега не се налага, нямаме. Да, имаме тази организация и тази готовност, но не се налага на този етап да правим това. Колко хора работят общо в Център за спешна медицинска помощ филиал Сапарева баня? В Сапарева баня работят 18 човека. Там се правят, там работят и лекари, трима лекари, медицински сестри и трима фелшери. И екипа винаги се ръководи или от фелшер, или от лекар, като медицинската сестра или другия, да кажем, фелшер, и на телефоните да приема адреси и съответно там да организира посещението по домовете. А също така имаме и неотложна помощ, която, когато отиде пациент в филиала, също се обслужва, тъй като джипитите работят до 18 часа, до 17 часа, по-нататък те нямат ангажимент и ангажиментът се остава на филиала. Така и по-малките филиали, по принцип така и в Невестино и в Бобовдол, по-малките филиали, така работят. Но населението се обслужва, нямаме оплаквания, нямаме възражения. Обстановката е тежка, трудна. В цяла България знаете как стоят нещата. Положението тук в Центъра за спешна медицинска помощ Кюстендил, какво е? Има ли тук заразени служители в центъра? И как се справят в ситуацията? В момента няма. Имахме лекар и фелшер, но това беше преди 25 дена. Нещата се преодоляха. В момента всички изследвания, които се правят, са отрицателни. Нямаме колега с положителен коронавирус. Правим се организация, имаме си съответно график, реанимационен екип и два екипа първа помощ, които обслужат населението. Постоянно имаме хора, които са положителни, които се осложняват, в смисъл пълни върнат населението и да се приемат за лечение в COVID-отделението. Това го правим и ние при съответната подготовка с дрехи специални, с маски, с шлемови и така нататък, за да осъществяваме качествено и грамотно дейността си. Екипите са подготвени. Хората обаче, които търсят помощ, казват ли често напоследък, че има опасност да са заразени с коронавирус, така че когато иде екипа да го знае и това? Винаги това нещо. Понякога не, че крият, забравят. По-възрастни хора не казват, но имам температура, има някакви други оплаквания, но температурата е оставена на последно място, което е най-важното, но това е наша задача, като снимаме анамнезата, да снимаме всички тези неща, да се разберат как стоят нещата и тогава вече да видим къде ще бъдат лекувани или вкъщи, или тук, или ще трябва да се направят съответните изследвания. Но най-често и най-натоварено е спешното приемно отделение, което вече е към болницата. Или понеже и там давам дежурства, и там бидат най-много пациенти. Там също правим организация, за да осъществяваме този контакт с болните и да ги отсяваме. Тези, които са, не знам, всички вземем PCR изследвания, и ако са вече положителни, ги хоспитализираме, ако се налага, ако не вкъщи се лекуват, защото те такива болни. Ако нямат осложнение, те могат и вкъщи да се лекуват при съответната терапия, която се дава. Правят се изследвания, снимки на бел дроб, кръвна картина, всичко, което трябва да се прави. Навсякъде в страната. Навсякъде в страната в момента, като че ли проблема е не толкова за осигуряване на болнични легла за заразени с коронавирус, колкото медицинския персонал, който вече е на края на силите си. Предполагам и тук нещата стоят така. Така е. Тук е доста тежко. Натоварили сме много. Но, да ви кажа, че правим така една организация.
приемаме нещата философски, че трябва да стоим, защото ако нас не няма, няма кой да бъде. Един трябва да стои тук и това сме ние. Така се разсъждаваме и така го правиме. Имаме помощта и на областната управа, на кмета на града. Всички хора сме включени. Има криза с нещата, нали, където тези неща всеки ден се разискват. Това е, което мога да кажа в общ план. Благодаря ви, докторе. Вчера заседание тук имаше и областния кризисен щаб за борба с коронавируса. Сега при нас е областният управител на област Кюстендил, господин Виктор Янев, който е председател на щаба. От него ще разберем, ще се въвеждат ли тук нови ограничителни мерки. С оглед на това, че Кюстендил в момента е в жълтата зона по брой заразени с коронавирус, но има опасност всеки момент бройката да надвиши тази, която е в момента, и Кюстендил да бъде прехвърлен към оранжевата зона. Добро утро, господин Янев. Какви мерки ще вземете вие, така че Кюстендил да остане в жълтата зона по брой заразени с коронавирус и да не преминава в следващата оранжева? Добро утро на вас и на разнобудните ви зрители. Естествено, както казахте, вчера имахме заседание на областния кризисен щаб. Според последната статистика до 18 октомври, знаете, че Кюстендил, област Кюстендил, се намира в жълтата зона, но данните, които показват последните 4 дни от 18 до 22 заболяване, имаме 33 с регистрирани с положителен коронавирус, така че наистина тенденцията е към на път сме към оранжевата зона. Надявам се, че това няма да стане, но всичко зависи вече и от самата дисциплина, изпазването на дистанцията, както и спазване на всички противоепидемични мерки от страна на жителите на областта. Както казахте, вчера на заседанието се реши да не се предприемат нови допълнителни противоепидемични мерки. Продължаваме на мерките, които са заложени с заповед на министъра на здравеопазването и тези старите, които са добре познати, естествено спазвайки правилото на 3D. И както каза и доктор Катарджиев, включване на четвъртото, за да позволявам се да апелирам да се взима и витамин D. В много други области бяха введени ограничения, примерно при провеждането на тържества на закрито, бяха ограничени за 2 седмици сватби, кръщенета, да се провеждат само ритуалите без големи събирания. Тук към момента такова ограничение има ли? Не, няма такова ограничение. Както казах, ние следиме всеки ден епидемичната обстановка. Заседанията на областния щаб са редовни ежеседмични, но ако се наложи, се взимат и спешни такива заседания, както и естествено с онлайн връзка. За момента не се налагат такива противоепидемични мерки, но пак казвам, зависимост от резултата и зависимост от обстановката, всеки момент могат и да бъдат наложени такива. Положението в болниците, които лекуват заразени с коронавирус, какво има ли достатъчно свободни легла? За момента и в двете многопрофилни болници, както в Кюстендил, така и в Дупница, има пациенти, но има достатъчно леглова база. Знаете, че ние първия пик преминахме още юни месец, когато имаше също така доста нарастване на болните и заразените. Болниците се справиха чудесно. Надявам се, че на този етап така ще продължава. Но, както каза и доктор Чепенков, естествено, хората са вече и уморени, и започва заразяването. Т.е. знаете много добре и в страната заразяване на медицински лица, медицински персонал. Така че апелирам към всички, пазете се, естествено, и спазвайте противоепидемичните мерки. Благодаря ви. Това е от тук и ние завършваме с апел. Пазете се, спазвайте противоепидемичните мерки, за да може както област Кюстендил да продължават и другите области да стоят в златната жълта среда. Благодаря ти. Нещо важно, като спокойно чухме, че има леглова база в болниците, но се задава и проблем с лекарите, такъв какъвто има на много други места. Ето защо Лекарския съюз в Шумен иска да се задължат медиците от доболничната помощ да работят и в болницата, за да се преодолее кризата с недостига на персонал. Други от исканията им са свързани с пренасочването на пациенти с белодробни заболявания и с отрицателен PCR към болницата в Велики Преслав. Настоява да се създаде и триаж и кол-център в поликлиниката. Голяма част от исканията им обаче бяха отхвърлени от областния кризисен щаб като неприложими.
Седмици наред болницата в Шумен работи с остър дефицит от лекари. Останалите вече са на ръба на силите, защото пациентите се увеличават. В емоционална декларация болничните лекари призоваха за пореден път колегите да им помогнат. Състоянието е плачевно, лекарите са малко, сестрите са малко, изнемогват, пациенти идват и няма персонал, който да ги обслужва. Според лекарската колегия, проблем в критичната ситуация е, че няма нормативен документ, който да ангажира специалисти от други медицински заведения да се включат в лечението на COVID-пациенти. Единственият механизъм е доброволни начала. Така обаче имаме много малко колеги, които се отзоваха. За сега не се приема идеята да се създаде триаж и кол-център в поликлиниката, защото личните лекари трябва да работят с пациенти, които не познават. Ако един направим кол-център в ДКЦ, ще ни се обаждат от цялата област хора, които ние изобщо не познаваме. Това изобщо няма да е нито ефективно, нито добро, но много по-доброто за самия пациент е да го насочва лекар, който го познава лично. Всички предложения на регионалната колегия на Лекарския съюз бяха отхвърлени от областния кризисен щаб, като неприложими в сегашната ситуация. МБАЛ Шумен, като единствена болница, която лекува пациенти с COVID-19, се нуждае от медицински персонал. Основният резерв, това са лекари и медицински сестри от извънболничната помощ. Лекарите предпочитат да работят при по-добри условия навън в доболнична помощ. Колкото и да е тежко, не е както болницата, отделно финансирането е много по-различно. Така че лекарите от болницата в Шумен за сега са сами на фронта срещу COVID-19, освен ако законодателят не промени действащите нормативни документи. Продължаваме с здравната тема в нашето предаване. С над 5 милиарда лева ще разполага Националната здравноосигурителна каса за следващата година. Това е с около 340 милиона лева повече. Как ще бъдат разпределени тези пари? Рекорден бюджет до момента. За това ще говорим сега с доктор Иван Кокалов, вице-президент на КНСБ, член на надзорния съвет на касата. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Вие видяхте и прякото ни включване, видяхте и сега репортажа. Моля ви с това да започнем. В крайна сметка все по-често чуваме легла и болници има, лекари няма. Как ще излезем тогава от тази ситуация? Кой ще ни лекува? Аз мисля, че и в други наши общувания тук пред камера съм казвал в миналото, че всъщност и пари, и легла, и болници ще има, защото е въпрос на организация. Докато липсата на персонал, тя не е от вчера, и причините защо липсва персонала сме ги назовавали много пъти. Сега в една обострена обстановка всичко това, COVID-а показа всъщност, тази липса показа, че държавата трябва да се намеси активно в здравеопазването. Как? Защото тя какво се беше... още? Ами, първото, което прави впечатление, включително и в бюджета, е, че трансферите от страна на държавата са нараснали много в сравнение с други години, въпреки че винаги сме обвинявали, че тя не е коректен. Сколко са нараснали? Коректен. Ами, нараснали са, ако трябва да ги сравнявам приблизително с тези, които средства, които вноски плащат работодатели и работници и служители, съотношението, ако тези са 100, онова е някъде вече гони 60%. Разбира се, има обективни причини, тъй като се дига минимална заплата, пенсии, държавата осигурява определен контингент и това също води до увеличение. Но аз мисля, че държавата по принцип би трябвало в такива моменти да се намесва. Има и такъв текст в новия проектобюджет за касата, в който държавата може да превежда пари и субсидии на касата при условие, че има необходимост във връзка с COVID-19. А трябва ли да се мисли за увеличаване на здравната вноска всеки един от нас? Вижте, това е политически, но и социален въпрос. Да, вноската трябва да се увеличава. Тук много колеги са назовавали в други страни колко е, нали, колко е по-голяма от нас, но тя е свързана с доходите на населението. Разбира се, тя е свързана с приходи, които са необходими на държавата, но няма как, ако не се вдигат доходите чувствително, да дигаш вноската, защото това е натоварване за всеки един. И работодател, и работник, и служител. Това е ново натоварване. Да, и предполагам,
че като премине тази криза с COVID-19, това нещо ще се случва плавно, защото няма как доходите да не нарастват. И като казах доходите, тук сме си говорили точно за мотивацията. Сега всеки отчита, че в здравеопазването и сестри, и лекари, и другия персонал е уморен вече, защото е пренатоварен. Но в същото време, във времето назад, ние говорихме как трябва да се увеличават доходи, за да има мотивация да не напускат и сестри и лекари България. Нещо повече виждаме в други страни в тази криза. Призоваха своите лекари и медицински персонал, напуснали, емигрирали в други държави, да се върнат обратно. Предлагат им обаче и други условия. Ние в тези месеци, ако се върнем от началото на пандемията до сега, направихме ли някакво такова усилие да си върнем специалистите у нас? Усилието е точно това, което казвам. Трябва чувствително да се увеличат доходите. Касата в сега надзорния съвет гласува единодушно увеличаване на средствата за лечение по пътеката на COVID-1200 лева. Всички ще ги получават. Но въпросът ми е как средствата, които влизат в болниците, се разпределят в персонала. Как? Имам един жаргонен но към кесим. Ходили сме в болници и виждаме как установеното правило, че тези, които допринасят в кавички повече материално за болницата финансово, получават много повече, включително и допълнително материално стимулиране, а други не. Тоест, това, което многократно съм казвал тук, начина на финансиране здравеопазването трябва да се промени. Това, че Министерството, виждате ли, това са търговски дружества и ние не можем да се месим, е нонсенс и то проличава точно сега. Трябва да има намеса, защото, за съжаление, разликите в заплащането не само между София и провинцията, но и в отделните болници на един и същи персонал са огромни. Тогава, доктор Коков, какъв е отговорът на въпроса сега с този рекорден бюджет, с повече пари за до година? Как ще бъдат разпределени? Ще отидат ли до хората, които наистина изнасят на гърба си в момента и кризата? А и не само. Тази криза и ще мине и замине, но по принцип, ако отворим темата за до година, лекарите, медицински персонал, ще усетят ли нещо от тези рекордни пари за до година? Би трябвало, вижте, да не говорим за рекорди, защото не са повече, даже са по-малко, отколкото е нараствало. Не, но всяка година нараства така или иначе. А усещането, че не всичко е както трябва, си остава. Липса точно това, което казах аз. Справедливост в механизмите на разпределение, защото нашето настояване в миналото и сега е тези средства да отиват за увеличаване на основните заплати, така че всеки да усети това увеличение на бюджета. Тоест сега за клинични пътеки ли отново отиват тези пари повечето за увеличаването им, включително и за COVID-19, или за установяване на труда на хората? Как са свързани двете неща? На бюджета, на който гласува надзорния съвет, няма никакво отношение към остойностяването. Това, което има отношение към остойностяването, което предстои сега в началото на ноември, е синдикати и работодатели заедно с Министерството за здравеопазване да договорят нов колективен трудов договор, поне за началните нива, и там желанието ни чувствително те да нараснат. Това е мотивацията хората да отидат да работят, защото сега има отлив на младите хора. Не желаят да стават професионалисти по здравни грижи. Млади лекари, това е хубаво, има едно нарастване, но за да ги задържим, трябва да ги мотивираме. Мотивацията е в две направления. Това е заплащането на труда и възможността за кариерно израстване. Това трябва да се направи, иначе ще молим като чехите да дойдат доктори от НАТО, за да ни помагат сега в ситуацията. Лекарския съюз, т.е. личните лекари по-скоро, поискаха и повече пари, за да си вършат и те добре работата. До момента се оплакаха от това, че някак се остават в страни от помощта на държавата. Финансово имам предвид. За до година как ще стоят нещата при тях? Личните лекари. Общопрактикуващите. Да. Общопрактикуващите лекари изобщо не са изоставили. Даже включително получи се един в дебата едно освобождаване на едни средства, тъй като знаете, че беше обещано за частната практика, за практиките на медицинските сестри, един ресурс от 20 милиона лева.
Има промяна в закона, дава се това право, но все още няма другите неща. Пакета, регистрация, частни практики и ние решихме, че няма как да го оправдаем този ред, ако остане. И тези всичките пари от 20 милиона лева ги разпределихме, като една част отидоха в бюджета на общо практикуващите лекари. Една малка част отидоха и в болничната помощ, защото не е тайна, че и винаги в хода на лечението и на изразходване на средствата най-много пари отиват за лекарства и за болнична помощ. Такава ни е системата. И така ли ще и до година? Ами, до болничната помощ, вижте, болничната помощ, пак за разпределение ви питам, но това е важно в тази ситуация, която очевидно е различна тази година. Искам да ви кажа, че абсолютно всички бюджети са нараснали. Ние сме имали предвид това, което е изразходвано тази година, което ще се за касовото изпълнение. Даже касовото изпълнение дава възможност още средства, тъй като по ред причини те не бяха изразходвани. Вие знаете, че 75 милиона лева ще бъдат раздадени на болниците, които имат да взимат извършена, но не заплатена помощ. За старите 2015. Да. Говорим. Там старите желанието завършени. Ние тези средства, като отидат заедно с бюджета, да отидат за чувствително нарастване на заплатите. Тоест, зависи и от менеджерите, зато и как да кажа, много е важно сега, освен дисциплината, за която всички ние говориме, да има известна солидарност и морал. Защото в края на краищата всички тези хора имат нужда от средства. Ще завършим с и ви моля за кратък отговор. Как годината ще завърши изобщо в системата? Има ли достатъчно средства и какво се случи? Загатнахте за този излишък до момента. Е по-скоро резерв на касата. Той ли се използва в момента? Резерва на касата винаги се използва. Той се използва след април и до година след април ние ще имаме право, нали, да го използваме. Той се използва, разбира се, но този излишък, този резерв, прощавайте, се използва в зависимост от натоварването в отделните сфери. Той не може да бъде раздаван така на ангро. Мисля, и не за да успокоя хората и работещите в системата, но средства има. Могат да работят спокойно. Пак казвам, начина по който се разпределят, трябва да бъде променен. Тоест няма начин, няма опция, сюжет, при който да има фалирали болници. Фалирали болници заради това, че няма средства, не може да има. Може би те ще бъдат затворени, ако няма персонал. А иначе това, което зависи от касата, всичко ще бъде заплащано в срок. Има достатъчно средства. Добре, благодаря ви много. Надявам се, че наистина правилно ще бъдат разпределени тези средства, защото наистина се намираме в такава ситуация, в която трябва да се реагира и то адекватно. Ако ми кажа, да е само още последна дума. Едно от нещата, което, тъй като ние в закона се опитахме да помогнем и на министъра и на парламента с промяна в други закони, за да дадем възможност да се справим с тази ситуация. И едно от нещата, което е, дадохме право на РЗИ и РЗОК заедно да обикалят регионите и да видят къде всъщност могат да се откриват допълнителни легла и да се прави преструктуриране. И ще ви кажа, и с това завършвам, че това се използва и в Гоце Делчев, примерно, сега няма проблем, защото ние разрешихме 4 анестезиолози да работят на половин ден. Едно отделение стоеше празно, защото нямаше такива болни, се преструктурира в COVID. Сега в момента там ситуацията овладява. Той се иска бързи, административни, решителни мерки от страна на управляващите. И план. План, да, по който да се действа в тази ситуация. Благодаря ви много. Ще продължим и с вас този разговор, защото наистина за сега това е много важно. Но като си говорим за COVID-19, мерките, които се взимат в нашата страна, нека да направим един поглед и за това какво се случва в Европа. Десислава Апостолова е на пряката ни линия. Деси, здравей. Така как Европа се справя в тази нова вълна на COVID-19? Добро утро, Хриси. Ситуацията наистина изглежда много сериозна. Знаеш или може би да припомним за нашите слушатели, че вече Европейската комисия публикува карта, която се актуализира всяка седмица за състоянието във всички държави на Европейския съюз. Последната карта, която вчера видях, беше, че почти цяла Европа вече е червена.
Това означава много заразени. Каква е ситуацията тук в Белгия от миналата седмица? Са затворени всички кафенета, всички ресторанти, въведен е вечерен час от 11 до 5 сутринта. Така че хората, които излизат през това време, биват проверявани. Доста често полицията патрулира. Носенето на маски въобще не се поставя под въпрос. Местата, на които маските са задължени, са много добре обозначени. Така че мерките се затягат и тук и хората свикват с тях. Бяха най-много, разбира се, настроения против. Имаше затварянето на кафенетата и на ресторантите, но пък властите много бързо реагираха и предприеха и решиха пакет от мерки, икономически и финансови стимули за хората, които за неопределено време трябва да стоят затворени. Деси, остава обаче отново впечатление, че всяка държава е оставена някак сама да реагира и сама да решава казуса с COVID-19 сама за себе си. А се очакваше поне този път есента и зимата да има обща европейска политика, общо действие на всички страни. Защо до момента няма такава? Права си, Хриси. Това беше извънредна ситуация, разбираше, за всички европейци, за хората, които... за всички, които... се сблъскаха с пандемията от COVID-19. Европейската комисия и всички европейски институции сега се опитват да изработват такава обща политика. Вече споменах за тази карта, която се прави, за повече координация между мерките, които рестриктивните мерки, които държавите вземат. В същото време, и това се повтаря многократно, здравеопазването остава в правомощията на националните държави. Така че не могат да се очаква и много неща от Брюксел. А може ли да се очаква ново затваряне на граници, ограничаване на движението на хората? Нещо, което беше немислимо преди години, но видяхме в месеца назад, че се случи. Това остава, пак казвам, в правомощията на националните държави. Вчера, например, Дания въведе ограничения за туристи от Нидерландия и от Германия. Това ще решава всяка една национална власт по-отделно. Това, което Брюксел може да направи, е просто да организира, да има повече координация, повече комуникация, ако щеш, между отделните държави. Вече на последната среща на върха лидерите се разбраха, че те лично ще координират действията на държавите. Така че сега, другата седмица, се очаква отново виртуална среща на върха, на която отново ще се говори изцяло за ситуацията с пандемията. Ние само след минутка в нашето студио ще коментираме за това как в България обществото реагира на новите мерки и спазването на тях и на онези, за които предполагаме, че в даден момент може да се случи. Затова дай си молята и с това да завършим. Как европейците и по-конкретно, разбира се, в Брюксел реагират на всичко, което властите предприемат като мерки? Спазват ли хората тях? Белгийците, Хриси, са доста дисциплинирани. Дори да има недоволство от мерките, които се вземат, те се спазват. И това, което често чувам и от хората, е, че всъщност, щом властите са решили, дори да има несъгласни с тези мерки, те се спазват. Тук става въпрос най-вече за носенето на маски, което, както казах, въобще не се поставя под въпрос. Имаше проблеми с затварянето на заведенията и на ресторантите, но вече споменах, много бързо беше предприет пакет от икономически стимули, които пък до някаква степен да обезщетят собствениците. Така че като цяло мерките мисля, че се спазват. Благодаря ти много. Отново можем да кажем, че както и преди месеци, европейците са готови да ограничат част от гражданските си права в името на спазването на такива здравни мерки, свързани с COVID-19. Доколко обаче това е приложимо и в нашата страна, както ви казах, именно с такъв разговор продължаваме сега за ограниченията, които в момента търпим и които е възможно отново да се върнат на дневен ред в нашата страна. Ще говорим сега с Мария Петрова, адвокат по медицинско право, и Момчил Баев, експерт по обществено здраве. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Чухте как европейците реагират, най-обобщено казано. Спазват мерките, не ги коментират особено много, само че тук в нашата страна сме винаги разделени. Разделени сме и за това да носим маски, да не носим маски. Трябва ли да се затягат мерките, не трябва ли да се затягат мерките. С заповед на здравния министър, последната такава, решава ли се този казус задължително да се носят маски с определените там ограничения, заведенията да не се допускат една броя и хора и така нататък? Заповедта е повече от красноречива. Ясно казва къде, при какви условия
и кога трябва да се носят маски. Така че аз изобщо не виждам въпрос в тази посока. Можем да бъдем глобявани вече? Можем да бъдем глобявани. Ние и преди можехме да бъдем глобявани. Друг е въпросът колко това беше съобразено с нормите и правото. От тук нататък самодисциплината и правилното оценяване на всяка една мярка, защото до голяма степен този дисонанс, ако мога така да се изразя, в българското общество, дойде от мерките, които бяха налагани и често променяни във времето, без да има житейска, правна, медицинска или каквато и да е била друга логика. Но в крайна сметка заразата е факт. Изобщо не оспорваме наличието на вируса и не влизаме в конспиративни теории. Факт е, че трябва да се направят, да се предприемат някакви мерки, но факт е, че държавата трябва да се съобрази с основните принципи, когато налага такива мерки. И не само да не го прави така непропорционално, без да има обща идея какво цели като краен ефект с тези мерки, но да го прави последователно. Ако ограничава граждански права, да ги ограничава по правно адекватен начин, за да не може и да не изпада обществото ни именно в тези полемики и полярности за или против маските. В крайна сметка, това би бил един доста първичен дебат, като полезни ли са лекарствата или вредни ли са ваксините. Ние имаме нещо, с което се борим и трябва да се борим с мерки, но тези мерки трябва да са адекватни. И като говорим за това как обществото реагира, вие правите проучване с именно нагласите за тези мерки. Та какво показват първите ви резултати от това проучване? Този въпросник, който попълват дори онлайн във Фейсбук? Да, нагласите наистина, както казва адвокат Петрова, са доста поляризирани мненията. Имаме от такива крайни като категорично спазване на абсолютно всички мерки, взимане на всякакви превентивни такива, където е възможно, до пълното отрицание на мерките, пълно отрицание дори на съществуването на вируса. Защо? Защото вижте, знаете, че в интернет пространството витаят страшно много конспиративни теории и хората се поддават на тях, което е вредно пък за нас, хората, които се занимаваме с обществено здраве и се опитваме да се борим с този почти невидим враг. И хората в страха си и в тревогата си са склонни да, така, да се улавят за някакви теории, които успокояват тревогата им. Аз апелирам към всички да гледаме спокойно, защото ние не търсим това да всяваме паника или страх, а търсим балансиран подход, малко повече солидарност в обществото, за да можем заедно да се справим с пандемията. Можем ли да обобщим кои мерки се приемат по-лесно и кои категорично, връщането на кои категорично не се приемат? Като нагласи. Нека да използваме последния пример с последната заповед на здравния министър, с която се въведоха маски на открито за определени случаи. Това беше така поетапно представяне на различни мерки. Първо маските, после нощните заведения. И така представено, мисля, че малко по-лесно се смила от обществото, за да няма отраз всичко затваряне и така този страх, който ни споходи през март, април месец. Малко по-плавно прилагане на мерките е по-лесно така възприемано от обществото според мен. Но тук следва да кажа, че според мен тези мерки, макар да ги приветствам категорично, малко закъсняха, защото имахме много месеци, в които контролът върху и преди това съществуващите мерки не беше достатъчен. И за това стигнахме до тези цифри. Аз очаквах да имаме 1500 следващата седмица, но ние стигнахме това число още тази седмица. Тоест много бързо започнаха да растат новите случаи и скоро очаквам всички те да дадат така сериозна клиника, която да ги заведе до лечебно заведение, където първо няма места в много лечебни заведения. Второ, имаме недостиг на медицински персонал. Чухме, че места ще се намерят. При ще се намерят, но наистина недостига на персонал е много голям проблем. Използвам повод това, което каза и господин Баев, адвокат Петрова. Като говорим за контрол, сега от сигурно сте видяли и вие в социалните мрежи, им въпроса задава кой може да ни глобява, ако, например, сме без маска, сме много хора на едно място навън. Трябва ли да изискваме някакви документи, нещо, което да ни удостоверява, че имат право сега да ни глобят, колко ще ни глобят? Обяснете всичко това чисто правно. Нека първо да поясня, че когато има една мярка и тя е наложена, добре би било всички да я спазват.
Аз абсолютно категорични сме всички. Не толерирам това, че има правни слабости, юридически слабости в начина, по който са обективирани мерките, не означава, че трябва да изпаднем в крайност на анархия и изобщо да не спазваме. Не толерирам това да ставаме заядливи, да искаме излишно на възоснова на какво, представете ми се, или да влизаме в допълнителни полемики. Защото някои казват, нарушават правата ми. Нека да поясня, че в условия на извънредна епидемична обстановка могат да се налагат мерки. Другият въпрос е с какви актове и как това ще стане според така законите на страната ни. Могат да ни глобяват регионалните здравни инспекции, които са с изключително ограничен капацитет. Възможността реално, практически тези хора да излязат на терен и да проведат такава проверка, практически клони към нулата, без да искам да бъда краен песимист в това отношение. От друга страна, не адмирирам всички тези апели да се тагват хора, които са без маски, за да може после властите да ги издирват и да ги глобяват. Смятам, че все пак, бидейки части от Евросъюза и разполагайте ги така с достатъчно ментален капацитет, бидейки пълнолетни и вменяеми, всеки един от нас разполага с отговорността да спазва мерките, за да ограничи заразата. Не е сега времето да се правим наустроумни, не е сега времето да бунтарстваме. Но пак казвам, не може всеки да дойде да ограничи всичко и не може всеки да ни глоби за всичко. Има ли времеви обхват? До кога такива мерки могат да бъдат прилагани? До кога може да бъде отлагано и удължавано по-скоро извънредното положение, в което се намираме? Извънредното положение, ние не сме в извънредно положение, сме епидемична обстановка, права сте, да. И тя ще бъде удължавана до тогава, до когато държавният санитарен инспектор внася своя мотивиран доклад, поне така както е по закон. Нищо, че до този момент ние такъв писмен вид не сме видели, но да приемем, че го има. Докато смятат, че има заплаха и общественото здраве трябва да бъде опазвано чрез подобни мерки, това положение може да бъде удължавано с, отварям една скоба, адекватни, юридически издържани и съобразени с Закона за здравето и останалите подзаконови нормативни актове условия. Питам това, защото ние бяхме в извънредно положение при много по-малко случаи. При много по-малко случаи бяхме затварени и прочие. И все по-чести е въпрос, защо сега, както вие сам казвате, при 1000 и над 1000 случаи на ден само маски и ограничения за влизане в заведенията, а при много по-малко нямаше такива ограничения. Много е важно тук да отчетем, че през март-април за нас това беше абсолютно нов патоген, ново събитие, вирус от непознат тип, макар коронавирусите да са непознати. Да, това е вярно, нали? Сега чухме, че системата не е съвсем подготвена да приема толкова много болни. Да, но когато се изправим пред нещо толкова ново, с което очевидно не сме работили, беше наложително наистина да се подходи малко по-категорично. Тогава, знаете, в първите месеци на епидемията България беше сред отличниците в световен мащаб. И това не е защото българите сме късметли или защото се лекуваме с народни методи, а защото имахме много категорични и ясни мерки. Националният оперативен щаб работеше много стройно, мерките бяха предлагани съвсем навременно и се изпълняваха. Говорили се в една посока, защото тогава имаше различни мнения дори от специалисти, които объркваха хората. Тогава специалистите, така които живяха в отрицание, не бяха толкова много като чели. Сега се навъдиха повече и те мътят водата и пречат на здравните работници да се справят с това, което имаме сега. Сега, разбира се, познаваме много по-добре настоящия коронавирус. Имаме вече натрупан някакъв опит в борба, в противоепидемични мерки. И затова сме малко по-спокойни и заради това мерките не са толкова категорични. Но господин Баев, аз пак ви питам, да, повече познаваме този вирус, но какво като го познаваме повече, когато чуваме, че няма лекари, които да ни лекуват и медицински сестри, които да се грижат за нас. Когато, ако се наложи много хора да бъдат в
болница, нищо, че познаваме вече вируса, не трябва ли да се мисли за нещо, което да ограничи това разпространение, да не е само маски? Аз съм съгласен, че трябва да се мисли за такова нещо, защото моето основно притеснение е, че здравната система е пред колапс и тя няма да издържи това, което ни предстои, но дебело подчертавам, тези решения са политически, а не са само експертни. Ако имаме експертни решения, те ще изглеждат по друг начин, но тъй като политиките на една държава се правят от политиците, се търси баланса между всички интереси. Разбирате, че трябва икономиката някакси да продължи да функционира. Бизнесът трябва да работи, за да плаща своите задължения към хазната, защото ако той не работи, няма да може да плаща. И кой ще спаси бизнеса и пазара на труда? Затова в момента сме така малко по-предпазливи в мерките, очевидно. Политическите решения там са малко по-балансирани. Да, тази тема винаги предизвика дебат и включително и сега на нашата Facebook страница. Не, уважаеми зрители, не призоваваме нито да ни затварят в къщи, нито пък призоваваме някой да се вакцинира или да се използва експериментално лечение. Говорим за това какво трябва и как да реагираме като общество и разясняваме тази тема. И като говорим за мерките, адвокат Петрова, дори в началото повече се и заплашваше да не се лъже системата, примерно с онези декларации, защото ще бъдат хора подведени под наказателна отговорност. Какъв е случая сега? Можем ли да кажем, има ли някаква такава равносметка? Някой получи ли си подобно наказание? Подобни наказания, за съжаление, получиха немалко хора. Но аз няма да се съглася с господин Баев за това, че в началото толкова крути мерки са били поради факта, че не познаваме вируса. Това е само една от причините, но ние бяхме изключително неподготвени в тази посока и това, че повече се залагаше на политика и по-малко на наука и експертно мнение, стана ясно именно от това, че и обществото житейски и логично отхвърли изначално толкова крутите мерки. Било с КПП-тата, било с декларациите, които сме коментирали и във вашето студио. Не смятам, че беше постигнат този целен и желан ефект да се ограничи заразата. Защото заразата, като така едно обществено здравно събитие, да го нарека, не може да се повлиява само единствено от политика. И когато се взема решение, това решение трябва да бъде взето на някакви научни бази, а не просто за това дали искаме да спасим някой бизнес или не. Тъй като ни остава минута до края нашия разговор, моля ви да отговорите на няколко зрителски въпроси. Какво се случва в ситуация, в която бъде отказано лечение, отказано от лекар или отказан прием в болница? Това са много тежки казуси, които напоследък наблюдаваме. Всеки български гражданин има право на достъпна помощ. Това означава, че трябва да бъде лекуван, особено ако е в спешно състояние. Отделно от това, ако определена болница няма нужния капацитет, било като леглова база, персонал, медицински сестри, лекари, тя трябва да влезе в колаборация с друга болница, която има по-високо ниво на компетентност и съответния пациент по съответния ред да бъде транспортиран до там. Но категорично не приемам, че дори в тези условия, при този недостиг, е приемливо пациенти да бъдат връщани от вратата, било в извънболничната помощ, било в болничната помощ, защото това е престъпление. А има ли право лекарът да откаже, защото се притеснява за собственото си здраве, например? От морална гледна точка, всеки един от нас би вярвал, че такова право не би следвало да има лекаря, но нека да припомним, че по закон лекарите имат право на безопасни условия и сигурна работна среда и никой от тях, макар и дал Хипократова клетва, не е приел да застрашава собствените си живот и здраве и с цената на това да лекува своите пациенти. Затова и пациентите трябва да са отговорни. Личните лекари трябва да са на местата си, да отговарят на повикванията на пациентите, за да можем да не изпадаме в крайности нито лекарите да са поставени пред излишен риск, защото отиването пред кабинета на едни 20 човека е безмислено, които са близки на пациента. Тази организация за неставащо. Господин Баев, последно изречение от вас. Последните ми думи са така апел към обществото да бъдем малко по-балансирани в оценките си, да бъдем малко по-дисциплинирани, за да помогнем на здравната система да се справи с това, което ни предстои. Благодаря ви. Следват новините в 8. Веднага след това ще продължим с разговор за бюджета на страната за следващата година.
проектобюджета за следващата година ще коментираме в следващите минути. В момента той е на обществено обсъждане. Тук вече са икономистите Петър Ганев и професор Гарабет Минасян. Добро утро. Добро утро. За бюджет 2020 определението беше повече от същото. Какво би било сега за бюджет 2021? Не мисля, че определенията от предходни години са валидни. Заради това, че ние в момента пишем бюджет в условията на пандемия, която и допреди малко се коментираше. Много различна е ситуацията и много различно изглежда бюджета от предходни години, особено по отношение на разходна част и по отношение на дефицит. Това е новост, че ние планираме 5 милиарда дефицит за тази година, актуализираме бюджета за тази година, за още един път, и 5 милиарда дефицит за следващата година. Тоест 10 милиарда дефицит за 2 години е нещо, което не се е случвало и то е провокирано от извънредната ситуация, провокирано от мерки, които така са политически обвързани с изборите най-вероятно. Имаме една така щедрост от страна на правителство, която не винаги е обвързана с коронакризата. Така че бюджетът е различен заради и средносрочната рамка е различна заради ситуацията, в която се намираме. Наистина ли COVID-19 влияе на бюджета по някакъв начин? И в каква посока? Да, безусловно. Значи, това, което колегата Ганев спомена, е съвсем точно така и това в нас е голям елемент на несигурност изобщо за бъдещето. Не, че преди е било кой знае колко много сигурно, но сега е качествено различно. Трябва да се съгласим, че при такава ситуация не е лесно да се формира държавен бюджет и не е лесно да се предвидят по какъв начин ще се изменят нещата. Постоянно сме свидетели на промяна на ситуацията и тази промяна на ситуацията изисква и адаптиране на политиката. И в предишния разговор, който имахте тук, почувствахме, нали, как нещата се променят и когато ситуацията се променя и политиката трябва да се промене. Но тогава не е ли време малко да помислим да спестяваме, по-малко да раздаваме? Нещо, което сега виждаме, че не се прави, а напротив, като че ли изведнъж се оказва, че има доста пари в държавата и всеки, който поиска, може и да получи. Не е ли вижте, така? Значи, поведението е двустранно в държавата. Едното е на населението, на трудещите си, най-общо казано. И второто е начина на управление. Сега при този бюджет се забелязва и продължава тая тенденция на много повече на, така както аз го чувствам и го разбирам, много повече на осигуряване на по-голяма свобода и удобство на управленския персонал и на управлението на страната, по-голяма свобода за опериране на средства, отколкото поемане на някаква по-сериозна отговорност. Например, това, което сега се предвижда в този бюджет и който е основата на формирането на бюджетните пропорции, това е предвидения ръст на брутния вътрешен продукт и спада, който сега тази година очакваме. Това, което се предвижда и се залага, спада в тази година да бъде около 3%, което е прекалено ниско, нали, в сравнение с другите така официални прогнози на солидни институции, на Европейския съвет и на Европейския съюз и на Международния валутен фонд и на Световната банка. И въпросът е защо така се прави, нали? Защото хората може би искат, нали, когато казваме, че едните са една страна е на народа и на хората, другата е на държавата, хората искат по-високи пенсии, по-високи заплати. Въобще социалната политика раздели и опозиция управляващи в този бюджет, което е малко странно, защото опозицията не трябва ли да иска точно това, да се увеличават социалните плащания. Ако гледаме общо ето как е правен бюджета, нещо, което очевидно е използвано от управляващи, от Министерството на финансите, е голяма част от разходите да бъдат представени като еднократни. Ако бъдат еднократни, свързани с коронавируса, те не се броят в дефицита за спрямо Европа. И се вижда, че следващата година около 3 милиарда лева. Те са ги писали еднократни, голямата част от които обаче не са подкрепа към бизнеса, например, а са по-скоро подкрепа към домакинства. Тук са влезнали пенсиите, те ги брат за еднократно увеличение от 250 на 300. Семейните помощи, които бяха обещани за детските, които всяко едно дете ще вземе, те са написани за една година еднократно. Ще ги получат 1 200 000 деца, след което, което е забавно от икономическа гледна точка, 2020 ще вземем на 700 000 деца детските. Това не може да се случи.
Никога не се е случвало да дадеш голяма социална помощ на голяма група и после да кажеш, сега ще ли я взема. Винаги остава за най-вероятно след 10 години ще дебатираме как да реформираме детските заради това изпускане на нещата, защото конкретно в детските е изпускане на нещата в момента. Така че голяма част от разходите са писани като единични, но те няма да бъдат единични. Пенсиите също са интересен пример, тъй като юни месец минималната пенсия мисля, че е 220 лева. Юли става 250, тогава влезна увеличението. Сега на 1 януари ще стане 300, тъй като е заложено да се вдигне. Обаче на 1 януари ще дадем за първите 3 месеца и по 50 лева допълнителни, поне така е написан бюджета, аз така го разбирам. Тоест минималната ще стане 350 за първите 3 месеца. На практика от 220 отиваме на 350 за 7 месеца. Това също не се е случило така в новата история, такова вдигане на социално плащане в случая на пенсии. Но то въпросът е има ли откъде, т.е. имаме ли парите, с които да правим тези политики или ще се прибегне до прословутите заеми, тегляне на нови и прочие? Финансирането от дефицита, дефицита се финансира с дълг. Това е категорично. Вижте, значи, трябва да се съгласим, че този бюджет вероятно няма да остане така дълго време в годината. Тоест, ще бъде нужна някаква актуализация. Но това, което така отново бие на очи и прави впечатление, неприятно впечатление, че много повече наделява показната страна, демонстративната, нали, къде, какво, как, защо и така нататък. При това се използва COVID-19 много повече като аргумент за действия, които не са свързани пряко с COVID-19. Например, минималната пенсия е било и е записано в коалиционно споразумение да стане 300 лева, сега го правят края на мандата. Това не е заради COVID-19. И коалиционно споразумение е преди коронавируса. И други неща. А това, което бюджета трябва да се замисли и въобще и да провежда като фискална политика, свързана с предприемането на някакви действия, които да стимулират икономическото развитие, там думите са много повече красиво подредени, нали? Като шаблон, като повтарящи се такива изрази най-различни. А действията ги няма. Действията висят във въздуха. Много повече като пожелание. Ето, например, ако погледнем икономическа и финансова политика, това е точка 2.18 и там са писани някъде половин страница и в цялата тази половин страница в края на краища всичко опира до оценка на преките чуждестранни инвестиции, които ще дадат, които са много съмнителни, изключително съмнителни. А всичко друго се оставя на страна. Кои са тия всичко друго? Ами, например, изтичането на местен капитал в чужбина, който много се активизира през последните години. Какво трябва да се предприеме? Как да се действа, нали, за да се задържи? Той е българския капитал вътре в страната и той да съдейства за икономическото развитие. И по отношение на публичните инвестиции, нищо не се казва, почти нищо няма и ангажимент няма. Има отделени капиталови разходи, които и от текста се разбира, нали, къде е казано, къде е не съвсем добре казано, че тия капиталови разходи може да се използват така за ремонт и да речем, дори изрично е казано, че в регионален план местното управление може да прецени, че тия капиталови разходи ще бъде по-добре, ако бъдат използвани за нещо друго, примерно, и е вземе решение за това. А по същество, публичните инвестиции, които в края на краища създават условия, благоприятни условия за развитието на частния бизнес, там ангажименти няма. И е лесно да се проследи защо няма и да се досети човек. Затова, защото публичните инвестиции са свързани с обществени поръчки, а обществените поръчки са натоварени изключително силно с корупционни практики. И това, което чувстваме, че правителството просто се страхува, нали, да прояви някаква активност, защото няма да се умее да овладее този корупционен процес. Той така е създаден, такава грамадна структура и самодвижеща се вече, самохранеща се, че тя не може, правителството не може да я контролира. Взимам повод от вашите думи тогава да ви попитам така. Министър Ананиев е човек, който прави не за първи път бюджет, даже напротив, винаги изтъкван с това си качество за годините назад. Тогава казвате и доста странни икономически звучат някои неща. На какво го давате? Защо?
Ами, вижте, сега бюджета не се пише изолиран от министъра на финансите, без в крайна сметка да отчита това, което е... Той отскоро министър на финансите, само да припомним. Това, което е подадено и от министерствата, като промени в политики, това, което е решено, като, да кажем, вдигане на пенсии или промяна в някоя социална помощ. Нали, не можеш да напишеш в бюджета нещо, което ти искаш да бъде, но пък всички твои колеги са гласували друго. Така че факт е, в момента политиката е променена и промяната настъпи заради корона кризата. Тоест, даден е карт-бланш за разходи. От Европа е даден карт-бланш, тъй като всички ще имат огромен дефицит. Няма кой да ти се скара ти защо нарушаваш фискалните правила, тъй като ти го обличаш в еднократни разходи анти-корона криза. И на практика, всъщност тази година ни показва, че ако правителство получи карт-бланш за разходи, то много бързо може да напомпа дефицит. Здравеопазване, социална сфера, отбрана. Отново, може би, това са така фокуса на вниманието в бюджета, но дават ли се отново пари в нереформирани системи? Въпрос, който задаваме при всеки един бюджет. Ето сега коментирахме бюджета за здравеопазване преди малко в нашето предаване. Всяка една система можем да наречем нереформирана, но ако примерно посочим система като образованието, която все пак претърпя промени, да, там има повече средства, но те по-скоро следват предходните промени, т.е. това двойно увеличение на заплатите на учителите. Но ако видим, примерно, колко допълнителни средства се дават, за да осигурят дистанционно обучение или нещо подобно, нали, те са много малко на фона на други огромни политики, като отмяната на доходния критерий в семейните помощи или вдигането на пенсиите, или дори реверанса, който беше направен с ДДС-то за определени сектори, което също е поставено като еднократна политика, която ще изчезна след 21-а. Всъщност, един от изводите е, че този бюджет е писан като нека дойдат изборите, нека минат и после ще видим. В него има голяма доза ръчно управление. Ако искаш да не го направиш дефицита, можеш. Ако искаш да го направиш, пак можеш. Съответно, оставяме така една вратичка. Нека видим как се развиват изборите и после ще го мислим. А нека да видим как ще се развие пандемията. Има ли го и този момент? Да видим икономиката и в Европа, и в света. Затова сега стимулираме повече хората да получават повече доходи. Дали ви казах? Значи, стремежа да се остави колкото се може по-голяма свобода на управление и на разпределение, на разхвърляне на средства. И това може да се забележи по много пера. Но вие бяхте съвсем точна и аз искам също да се присъединя към тая преценка, че министър Ананиев не е случайен човек. Той е добър бюджетар и аз го уважавам като бюджетар. Но се чувства, че това, което е направено, е не толкова негово дело, колкото съобразяване с редица други странични такива факти и въздействия и влияния. Нали? И той, предполагам, че просто не е имал свободата да прави бюджет такъв, какъвто той преценява, че е добре. Се е съобразявал с това какво са искали от него да бъде направен. Тук искам да обърна внимание върху един много специфичен момент по отношение на дефицита. Сам по себе си дефицита не е мръсна дума и аз не се опасявам от това, че имаме дефицит. Толкова повече, че ние не сме, как да кажа, независима самостоятелна държава, а сме член на една група от държави, вътре в която има единна монетарна политика и ние се съобразяваме с тая монетарна политика в еврозоната. Нали? Де-факто, не де-юре, ние сме членове на еврозоната, защото си поемаме всички позитиви и негативи. А в тази общност има преливане на ефекти, защото има недисциплинирани държави, има и дисциплинирани държави. Тези, които са недисциплинирани, те ползват ресурси от дисциплинираните държави. Ако ние сме прекалено дисциплинирани, това означава, че има изтичане на вътрешен ресурс към недисциплинираните. И това се проявява по различни показатели, ако човек погледне малко по-съществено и по-навътре в нещата. Въпросът е обаче, а като има дефицит, за какво се използват тези пари? Ако е за ядене и пиене, това е лоша политика. Значи там тези пари изтичат и ефект няма, де-факто няма ефект. Това, което трябва да направи правителството и да изразходва тези пари и да използва тези пари, които идват и от дефицита и покриват дефицита, така че
ефекта върху развитието на икономиката да се почувства и да бъде по-съществен. Нещо, което не се чувства тук. Няма ли нещо положително в този бюджет, с това да завършим? Не, всеки, който е получил допълнителни средства и е зависим от публичния сектор, нормално да бъде доволен. Ако твоята минимална пенсия скочи с 50, пък да не кажем и с 100 лева, нормално, че ти си доволен, но между другото по отношение на инвестициите, ние ще влезем в години на рекордни инвестиции заради плана за възстановяване на Европа, който чакаме в някакъв момент да бъде представени в детайли за България, но рекордни инвестиции от Европа ще дойдат. Въпросът е, наистина оценяме ли рисковите и ако влезем в ново социално дистанциране, нова карантина, този дефицит е 10 милиарда за 2 години без нова карантина. С нова карантина става по-голям, тъй като приходите няма да се изпълнят. Като използваме този и вашето определение за дисциплинирани и недисциплинирани, ние къде се намираме сега и с този бюджет до година, къде бихме се оказали? До сега бяхме дисциплинирани, плътно дисциплинирани, което означава, че имаше преливане на ефекти. И сега нямаме възможност да влезем в подробност. Но вие казахте за добрите неща и за лошите. Как беше? Плеснат с ръце, па се прегърнат пенсионерите. Ето, аз съм пенсионер, например, и получавам 50 лева повече. Голямо щастие. А не правя сметка за това, че са ми бръкнали в джоба и са ми взели не 50 лева, а са ми взели 200 лева, а са ми взели 300 лева. Взели са 200 или 300 лева и ми дават 50, нали? Останалите къде отиват? Останалите отиват за папо за попълване на гушата на върховното управление. Това не си даваме сметка. А се радваме на това, че получаваме 50 лева. Добре, благодаря ви за този коментар в нашето предаване. Крайна сметка пък ще видим и какви ще бъдат и дебатите в пленарната зала по този бюджет. От сега се вижда, че няма да има пълно единодушие по него. Ще има и критики. Така че ще ви очакваме отново в нашото студио, за да ги коментираме и тях. След малко обаче ще се върнем и към темата за COVID-19. Останете с нас. Заради бързото нарастване на заразените с COVID-19 инфекциозните отделения във Варна работят на предела си. Какъв е планът за действие през следващите седмици и когато се очаква болните да са още повече? Ще бъдат ли разкрити COVID-отделения към болниците в малките населени места в областта и кой ще работи там? Сега ще разберем от Петър Дойкински. Добро утро отново. Добро утро. В момента се обсъжда варианта да бъде разкрито COVID-отделение в болницата в Провади. Очаква се там да бъдат открити 10 легла. Проблемът е липсата на медицински персонал и достатъчно квалифицирани кадри, инфекционисти, които да лекуват пациентите с коронавирус. Заради очаквания ръст на заболели през следващите няколко месеца от областния кризисен щаб в Варна, ще настояват всички болници в града да увеличат двойно капацитета си за COVID-отделение. Възможно ли е такава мащабна реорганизация в болничните структури? Ще научим от областният управител на област Варна, Стоян Пасев. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Действително в началото, преди март месец, когато започна цялата вълна и когато всички бяхме в бойна готовност, така да се каже, в област Варна бяха разкрити 300 легла. Това е без залата, която оборудвахме при извънредно положение. Така че е възможно действително. Болните са готови за двойно на това, което в момента са дали като свободни легла. 120 в момента до 300 легла съвсем спокойно може да станат на територията област Варна. Частната болница Еврохоспитал също е пред договор с Здравна каса, така че надявам се и болница в Девня, но в действителност остава проблема с хората. Това е основният проблем, човешкият фактор. Няма доктори. Надявам се да се помогне с медицински кадри от университета. Ние сме от малкото градове, които имат медицински университет на територията на областта, така че надявам се да прехвърлим и кадри от други болници, така че да запълним тази ниша. Като споменахте проблема с кадрите, става въпрос за в по-малките населени места, нали така, за Провадия и за Девня. А в Девня с колко легла ще разполага бъдещото отделение, което ще се разкрие? Девня е уникална болница, кметът успял да направи ремонт, но за съжаление има само един доктор и една медицинска сестра. Т.е. Девня е най-тежко положението. В Провадия има доктори, колкото и да са възрастни, имат и желание да работят при условията на COVID, така че Провадия мисля, че лесно ще се
подпиша този договор в рамките на 10 дни, на най-много ще отворим, но в Девня е по-трудно положението. Още веднъж казвам и апелам към всички доктори, благодарим им за това, което вършат, но жизненно важно е в момента да се отворят тези две болници. Знаете, че в момента прииждат от всякъде, не само на територията на област Варна, идват и от Шумен, съседни области, Търговище, Разград, Бургас. Има и от София, които се лекуват на територията на нашата област, така че няма как да стигнат леглата при това положение. Към днескашна дата, сутринта буквално направих спавката, имаме 10 свободни легла, но пък знаете, че има такива чакащи, които нямат положителен тест с COVID, но са с всичката симптоматика, т.е. тези, които идват от малките области, поради липса на лаборатории, изчакват до края на работния ден да излезе тяхната проба. Така че там са още 20 легла, от които по принцип половината поне са с доказан COVID. Така че около 20 са леглата в момента, които разполага област Варна. Динамична е доста ситуацията. Мисля, че до края на деня ще се напълнят и тези 20 легла. Някои от болниците вече изразиха своята позиция, че нямат възможност да разкрият допълнително легла. Аз затова ви попитах и в началото на този въпрос. Как ще се решават там проблемите? Значи няма, няма. Ако трябва, ще затворим цели болници, за да се направят COVID отделения. Това е жизненно важно за спасяване на човешки животи. Думичката няма, не фигура поне в моя речник, така че трябва да се направи пълна реорганизация. Има болници, които буквално имат свободни легла, но да, в действителност са други отделения, било то вътрешни болести или трябва да се направи комбинация, така че за да се освободят още легла за нуждаещи се от и лекуване от COVID-19. Иначе сме пред алтернативата да ги оставим на улицата хората. А каква е ситуацията с огнищата във Варна и Варненска област? Има ли големи огнища? Не, огнища няма. Лошото е, че големият резултат отново се дължи на дифузно разпространение. Варна е от малкото големи градове, където живота кипи, особено нощния живот. Така че до някъде се радвам за предприети мерки от националния щаб и от нашия щаб за ограничаване именно на нощните клубове, тъй като според мен там силната музика предразполага да се говорим ухо на ухо, т.е. контактът е съвсем близък и разпространението е най-видно. Извън класите занимания бяха ограничени от нашия щаб, т.е. по-добре децата да ходят на училище, отколкото да се занимават с извънкласни блото школи по танци или други кръжоци или други школи. Така че правим се всичко възможно да не се затвори държавата. Аз съм също на мнение, че трябва да се работи, но в условията на COVID, т.е. трябва да се нагодим всички да живеем с тази болест. Като споменахте нощните клубове и нощните заведения, започнаха ли вече там масови проверки за спазване на противоепидемичните мерки, които бяха обявени от здравния министър? Взехме решение на щаба още от 15 този месец, преди няколко дни, да направим работни групи. Всяка институция според своята компетентност. Включиха се инспекция по труда, агенция по храните, органите на МВР, естествено, и кметовите, и РЗИ. Като се оказа, че МВР, кметовите и РЗИ са тези с най-много правомощия. Общо дето разделяме се по този начин нещата, че да обхванем изцяло цялата област. В действителност доста проверки бяха направени, доста предписания. За жалост тези, които пишат актове, казват, че в залите падат тези актове. Правим всичко възможно да се направи единна система, може би пропуска в администрациите, но в момента, да, в действителност работи се активно. Трябва да знаят хората, че не трябва да се че трябва да се спазват мерките и затова ще се следи много стриктно, особено в тези места, където има струпване на много хора на едно място. Големите супермаркети, нощните заведения и въобще навсякъде, знаете, че имат и някои от общините, не само на територията на Варна, а в цяла България имат и празници, и панаири. Тези неща ги ограничихме, т.е. ще се преместят датите евентуално за по-нататък, но масови събития трябва да се избягват. Добре, благодаря ви за разговора. Както разбрахте, във Варна започнаха масови проверки за спазването на противоепидемичните мерки срещу разпространението на коронавирус. На нарушителите ще се налагат глоби, които са фиксирани в заповедта на здравния министър. Благодаря ти. Ние ще продължим тази тема, защото и вие говорихте за мерките, които трябва да се спазват. Затягането на тези мерки заради нарастващия брой на заразени с коронавирус са факт вече в заведенията и баровете. Въпреки това, те няма да затварят. Строго обаче ще се следи спазват ли се мерките при посещения, какви са очакванията на бранша. Сега ще разберем от Боряна Черганова. Добро утро!
Добро утро, Хриси. Аз съм с една рулетка. Не всеки, който влиза в заведение, трябва да си носи такава рулетка, за да знае какво разстояние да спазва. Но все пак, нека да кажем, че в заведението от маса до маса трябва да има поне метър и половина разстояние. Аз го измервам тук в заведението, в което се намирам. Има повече от метър и половина между тези две маси. Това го виждам така. Добро утро, трябва да кажа и на Емил Коларов. Добро утро. Който ще ни поясни повече за новите мерки, които влизат в сила от днес. Разстоянието между мен и вас в нощно заведение трябва да бъде колко? Между мен и вас трябва да е 1,50 метър разстоянието. 1,50 още маничко трябва да се отдалеча. Стойте така. Както е и в, на откритите площи, по новите заповеди така. На министъра. Новото, което е, след вчерашните ни срещи и брифинга, който дадахме заедно с министъра на здравеопазването, е, че се променя капацитета на заведенията от един човек на квадратен метър, говорим за нощни заведения и барове, от един човек на квадратен метър на един човек на 2 квадратни метра. Нека да визуализираме и това. Това така с рулетката не е точно, защото това не е разстояние 2 метра от човек до човек. Говориме, че на един човек трябва да му се пада 2 квадратни метра. Тоест, ако аз застана тук, трябва да имам 2 квадратни метра около мене. Все пак това са 2 метра. 2 метра разстояние. Разстояние. Да. Тоест, вие трябва да се намирате в това пространство и около вас да има това пространство свободно. Да. Което така ние предложихме и се съгласихме да направим, за да можем да ограничим бройката на клиенти, които влизат в нощните заведения и баровете. Ще ограничи ли реално бройката на клиентите, които ще влизат в нощните барове и заведения? Да, ще се ограничи, защото по тази нова мярка със сигурност ще трябва да влезат по-малко хора. 50% по-малко ли са обаче хората, които ще... Не са точно 50%. Чисто математически не са точно 50%, но да, да кажем, че на половината ще се намалят хората, които влизат в нощните заведения, отколкото беше до сега. Какво се случва обаче с бранша в този момент? Мерките така предполагат едно не затваряне на заведенията, но намаляване на капацитета. Персонала как ще може да действа? По принцип, всяко едно ограничение не е добро за всеки един бизнес, особено при нас с падналото потребление, защото дори и в момента, в който няма никакви... В момента да предположим, че няма никакви ограничения и свободно можете да отидете на заведение и да влизат колкото хора искат, без да спазват никакви мерки и дистанции. Пак спада на оборота е между 35 и 50% в различните заведения, по данни на собствениците на заведенията. Ние направихме такива анкети. Тоест, дори да нямаме ограничения, самите клиенти си поставят ограничения за излизане и посещение по заведенията, което разбира се, че не е добре. И ние така искаме да призовеме хората да не се притесняват, защото в нашите заведения са взети, в повечето от тях, разбира се, има изключения винаги, са взети всички мерки за дистанция, дезинфекция, слагат се дезинфектанти, персонала е с необходимите средства, почистват се повърхностите на маси и на столове след всеки един клиент, след всяка една компания. Общо взето всичко, което е необходимо и всичко, което е разписано по заповедите на министъра на здравеопазването и на министъра на туризма, така от нашите колеги е взето в предвид и можем да уверим, че нашите заведения са едно сигурно място за посещения, така че да не се притесняват, а да ни посещават. Всички мерки, които се взимат, повече клонят към това самия персонал да бъде с маски, да се спазват... Това си го спазваме от както са ни отворили, де-факто. Опасявате ли се обаче от това, че клиентите могат да донесат зараза в даденото заведение? Разбира се, нали, казват, че на 10 човека, един човек в момента носи заразата. По принцип, възможно е всеки един да е заразен. Това не е някаква болест, която веднага да дава симптомите. Има ли притеснение персонала? По принцип има опасения, разбира се. Те са на първа линия, така да се каже. Нали? Защото контактуват с различни хора всеки ден. Затова е хубаво да се спазват мерките. Така, виждаме тук, че има дезинфектант поставен в началото на... Да, трябва да има на входа на заведението, на видни места вътре в заведенията, да има дезинфектанти, на много места, да могат обаче, да ги ползват клиентите. На много места обаче в заведенията аз лично съм виждала дезинфектанти на самите маси. За и против това? Вижте, аз лично мое мнение, аз съм против дезинфектанта да следи при храната, но
като цяло, ако не е забранено, е разрешено, така да се каже. Не е проблем. Важното е да има на входа и да има на видни места. Ти ако искаш да си сложиш дезинфектант на ръцете, ще си го сложиш на вратата като влезеш. Ще си го сложиш отстрани на маста. Ако не искаш да го сложиш и в джоба да ти го сложи, пак няма да си сложи дезинфектант. И тук идваме на темата с отговорността на всеки един. Защото ние каквото и да правиме, каквито и мерки да вземеме, ако клиентите не се съобразяват и ако нямат съзнанието, че наистина все пак ни се налага да живееме с този вирус, колкото и да не ни харесва и колкото и много хора да го отричат, то съществува, има го и ние трябва да се съобразяваме. И ако клиентите не го правят, ние сами без тях нищо не можем да направим. Съвсем на финал ще се отрази ли това на цените, които ще посрещат клиентите от днес? По-малкото хора в заведенията ще повишите така ли малко цените? Ме изненадва, но като цяло не смятам, че би трябвало да се отрази това специално тази заповед, въпреки че нали, при намаления капацитет съответно оборота ще е по-нисък, но аз казах и преди това, че хората в момента и в който няма никакви ограничения и ходят на заведения в момента, те харчат по-малко. Ако преди са харчили между 20-25 лева в заведение, в момента харчат около 15 лева на човек в ресторант, което е нали, с оглед на разходите на колегите така много ниска сума. Надявам се да не се отрази, но ще се отразят увеличението на електроенергията, увеличението на продуктите и така нататък. Гледаме да компенсираме. Всеки преценява сам политиката финансовата, която води в заведението си. Ние тук не можем да правим регулация, нали, какви цени да бъдат навсякъде. Надявам се, че колегите ще се опитат да запазят нивото, което е в момента. Така, уважаеми зрители, при всички положения, една тежка зима предстои. Как ще се отразят тези мерки, които влизат в сила от днес? До кога ще бъдат в сила? Те не се знае, разбира се. Ние ще проследим. Благодаря ти, Боряна. В следващите минути ще говорим за това, пък как ние самите да се предпазим и въобще да подготвим организма си за тази зима, която предстои с различни вируси около нас. COVID-19, разбира се, вече за който става дума. Та това сега ще коментираме с професор Донка Байкова, специалист по хранене и диететика. Здравейте! Здравейте! И вчера на брифинга на Национален оперативен щаб много се заговори за новото D, което се добавя в борбата с коронавируса, витамин D. Сега все още се радваме на слънчеви дни и на слънцето, но зимата това няма да е точно така. Има ли начин или как да кажа, как да се приема витамин D, така че да не предозираме? Можем ли да предозираме? Да. За съжаление, това е един от витамините, при който има риск от предозиране. Ето защо ние, специалистите по хранене и диететика, винаги призоваваме да се спазват някакви препоръки експертни. В случая, аз лично ще кажа, че съм доста удовлетворена от факта, че през януари 2019 година излезе наредба номер 1 на Министерство на здравеопазването, автори на която сме ние специалистите, и която регламентира количествата потребност на организма от витамин D. И там е фиксирано фиксирани са едни стойности, които абсолютно съответстват, аз затова казвам, че съм удовлетворена, на препоръките на Световна здравна организация, на всички американски научни нека дружества. Нека да го кажем, за децата, именно, за възрастните? При децата и при възрастните, при децата и хората в зряла възраст, 5 микрограма витамин D за ден, което обаче, ако го обърнем в международни единици, с които са свикнали хората, 1 микрограм е 40 международни единици витамин D, което означава 200 международни единици при хората до примерно до 60 години. Нека да го след кажем, това обаче, след това обаче потребността се увеличава 2 или 3 пъти. Например, над 70 години хората имат нужда от 600 международни единици или 15 микрограма витамин D, защото възрастният човек по-трудно синтезира в кожата. Всъщност, ние го произвеждаме, и това е основният източник на витамин D за нашия организъм, в кожните клетки по време на слънцегреене. Препоръката в централната част на деня, без примерно използване на така защитни кремове, масла и прочее, е минимум 20, сега вече и малко повече 40 минути
пак казвам, в централната част. Добре е да се знае, че когато се печем през лятото и депонираме витамин D, да излагаме повече гърба си, защото е т.е. по-голяма повърхност, отколкото, примерно, рамене, ръце и така, други области и лице. Ето защо в този период вече със сигурност витамин D при по-голямата част от населението на нашите климатогеографски ширини, в частност и в България, е дефицитен, тъй като и слънцегрението намалява. Има и така проучвания на биофизици, които доказват, че ъгъла, под който падат UV-лъчите в нашите територии, вече не е така достатъчен, за да ни дозира необходимото количество витамин D. Тоест, ние имаме риск от дефицити. Освен всичко друго, трябва да се го добавим. Работим в офиси и дълги часове от хубавата част на деня светлата сме. Когато слънце все още има навън. Само за да бъдем още по-полезни, понеже в много случаи витамин D е на капки. Всички тези единици, за които говорите, за колко капки говорим, за едните и за други? Има най-различни форми, аз няма да се, а затова и казвам, че като количество. От 200 международни единици при зряла възраст, трудоспособна, до 600 международни единици и всеки може да си направи сам сметката, защото е естествено. Да. И 40 капки, примерно през ден, и всеки ден, защото има и депониране, и риск от това предозиране. Но има вече какво и на гранулки. Какво може да се случи, ако предозираме? Проблеми с бъбрици, проблеми с... Не, маловажен проблем тогава. Разбира се, да. Трябва да се внимава. Като говорим обаче за витамини, какво друго може да посъветвате нашите зрители? Така популярните имуностимуланти, витамини, които се приемат като таблетки, хапчета и прочие. Или да обърнем внимание, сега нашите зрители виждат и тук до нас, на сезонните зеленчуци, на сезонните плодове, доколкото все още ги има. Аз бих казала и бих препоръчала, разбира се, натурални така източници на биологично активни вещества, в това число витамини, минерали с антиоксидантен ефект. Антиоксидантите като такава група, които са хиляди, над 6000, представете си, химически субстанции, които не винаги имат хранителна стойност. Т.е. не са винаги витамини и минерали, но от групата на полифенолите ще кажа. Значи, за да имаме, и това е чудесно, че вие сте сложили такава картинка, сложили изобщо като екип, цветовете на светофара. Зелено, оранжево, червено и мораво. И аз съм толкова удовлетворена. Цветовете на светофара плюс мораво. И ще кажа, оранжеви бета-каротени, каротеноидите, те са много, над 600 представители в групата, зеления цвят, също и оранжевия. Оранжевите по същия начин, червените ликопени, отново над 600 представители, моравите, това пък е антоцианидите и така нататък. Това са багрилните вещества, които, пак казвам, нямат като так като субстанции хранителна стойност, но са с мощно противовъзпалително действие, противораково и намаляват риска от сърдечно-съдови болести. Между прочим, тъй като темата беше витамин D, и аз бих искала да кажа още малко за този витамин, който сравнително отскоро има данни, че е мощен антиоксидант и освен всичко друго, от първата криза, която 2013 година с корона инфекциите, института Мейо в Америка, след което пък настоящата година Хюстън и прочие медицински и университети правят проучвания върху стотици свои пациенти и доказват, че добрите нива в кръвния серум на витамин D осигуряват по-добра защита. Самия той е една бариера срещу вирусите. На второ място антиоксидантната му активност на този витамин. И на трето място се счита, че той има пряк активиращ ефект по отношение на генната експресия на гените, отговорни за имунната защита. И клетъчен, и хуморален, той е създаване на антитела. Ето защо хубаво е или да така четем етикетите, да знаем кои хранителни източници тук ги няма много така добре представени,
Това са... То е... къде, и второто къде можем, като казвате, с витамин Д? И второто нещо, което искам да обърна внимание, че се приема след хранене или по време на хранене, за да има мазнини. Той самия масно разтворим. Иначе, в противен случай, можем да го приемем като хранителна добавка и да го излъчим без да го усвоим. Той е масно разтворим. Това е важно. Затова или в прясно мляко, или в кисело мляко, или по време на хранене, когато към салатата има малко олио, зехтин и прочее. Тогава, сега, хранителните източници общо взето са доста оскъдни на витамин D, но това са мазните риби, рибатон, има в черния дроб на треската, в млечни, някои млечни продукти, зърнени храни, но когато са обогатени, фортифицирани с витамин D и ние винаги отбелязваме, че е обогатен с витамин D, за да има достатъчен прием, особено в детска възраст, когато пък имунната защита е много чувствителна към този витамин и не само имунната система при детския растящия организъм, а и костно. Да, ние знам, че от бебета още се дава витамин D, когато са съвсем мънички. При предишното ваше гостуване все пак бяхме в разгара на лятото. Тогава говорихме за това, че като защита на организма трябва да приемаме и доста течности. Сега в по-студените месеци това важи ли като правило? Разбира се. Например, чайните напитки, например, билковите растения, които добавяме към българските така билкови, те не са чайове, те са настойки. Можем да очакваме така имунни модулатори, ехинацея, черен бъз, предпазваш горни дихателни пътища или намаляваш риска от възпалителни заболявания и, разбира се, повлияваш много благо, така добре всякакви простудни инфекции или пък така възпаление на горни дихателни пътища. Изобщо всички. От витамините все пак да кажем. Кои витамини са много важни? Витамин B6, цялата група витамини B комплекс, витамин C имуномодулатор, имуностимулатор. От тези минерали бих обърнал внимание непременно на цинка, доказан. Винаги се обогатява хранителния внос през този период в профилактика на именно коронавирусната инфекция. Селена в рибите, в ядковите плодове, желязото. Много е важно това желязо, защото влиза директно в хемоглобиновата молекула. Оттам има активизиране на клетъчния имунитет, а и на производството на всички антитела, които са белтъчни протеинови структури. Така че не е удачно в този период хората да бъдат на много силно ограничителна и по калории, и по богато присъствие на разнообразни храни. Не е време за диети, казвате. Силно рестриктивните. Никога не е късно за една диета, защото и свръхмасното хранене, свръхенергийното потиска имунната защита. Добре, благодаря ви много за този разговор. Уважаеми зрители, надявам се, че бяхме достатъчно изчерпателни, наистина подгответе организма си, не само за COVID-19, в този един момент имаме нужда от имунозащита немалка. На финала на нашето предаване за една инициатива, която следим в ефира на БНТ, над 80 000 дръвчета има в Новата гора на София край Суходол. Фиданките са част от проекта на Столичната община за трансформация на пустеещи общински земи в гора. Тази събота стартира 6-я сезон на залесяването, но повече ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Намираме се край Суходол, където можете да видите, че до мен са засадени фиданките от предходните години. Инициативата започва през 2017 година, а засаждането ѝ се реализира само от доброволци, но повече за 6-я сезон на залесяването. Ще разберем сега от инженер Тодор Тодоров, директор на Общинско предприятие управление на общинските земи и гори. Добро утро! Добро утро! Може да покажем също си на нашите зрители как точно се засаждат на дърпчетата. Да. Колко фиданките ще бъдат засадени тази година? Значи тази година сме предвидили 21 500 фиданки на площ от 43 декара, като те ще бъдат засадени с акация. Това е, както вие казахте, 6-ти сезон. Инициативата стартира през есента на 2017 година, което е близо до депото за отпадъци в Суходол. Всичко това след засаждането става отглеждане и с цялата
оттам отглеждане и всичко, което се прави на мероприятията, се извършват от общинското предприятие, за което искрено им благодарим, защото грижите са доста голями. Колко доброволци са се включили от предходните години, колко се очакват сега? Не водиме статистика, но някъде около 7000 и със всяка година се увеличават всички, които желаят да посадат дърво, така да се каже, или фиданка. Добре, а трябва ли хората, може да отидем там да засадим една фиданка, трябва ли хората да си носят някакви свои инструменти? Не, всичко осигурено от общинското предприятие, от гражданите се желая само да имат така, да дойдат и настроение. С настроение да засадат фиданки, всички инструменти, ръкавици, всичко осигурено от ОПЕТ. Какви са дръвчетата, които сега засаждаме в момента? Може да вземем едно и да посадим? Да, да повярвайте. Добре. Какво трябва да се случи сега? Садиме акация. Така? Ето колегата ще каже. Нека ви... А само акация ли се седат? Да, само акация ще. Значи, предходните години мисля, че имало лепи също. Не, имаше дъб малко, дъб. Но всичко това е по технологичен план, които са изготвени от преподаватели от Лесотехническия университет. Колко всъщност се площа? Само тази част? Значи, трябва да се съди, два парцела са. Два парцела. Единия парцел е 119 декара, другия парцел е 131 декара, които са на Столична община. И са предвидени за рекултивация, така се каже. А кои дни хората ще значи, могат да си... Хората могат да заповядат всяка събота и неделя, докато позволява времето. Отделно може и през седмицата, ние сме постоянно тук, но официално, докато позволява времето събота и неделя, има автобус 56, който тръгва... То е организиран транспорт. Да, организиран транспорт, който тръгва от метростанция Варда. Дълго, какво да ви кажа? Благодаря ви. Както чухте, от утре, след 11 часа, всеки, който има желание и гумени ботуши, може да заповяда и да подпомогне за облагородяването на земята. Благодаря ти, Стела. Една прекрасна инициатива. Впрочем, не само в София има такива. Знаем, че следващия месец в Перник ще се засажат липи, така че и за това ще разкажем в нашия ефир. А какво ще се случи в ефира на 100% будни? В следващите 2 часа ще разберем сега от Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро! Той е пак с тази котка. Много държи тя да се вижда в ефир. Не, издирвам стотинки да я напълним, защото тя всъщност е касичка. Смятам да ги предоставя за светлото бъдеще на някого съвсем скоро. Да, това малко звучи като DMS, Стефан. Но хайде. Не точно. Иначе ще си говорим за възпитанието на нашите деца преди и след социалните мрежи. Поколението преди социалните, поколението след социалните как мрежи. Как да комуникираме с децата в интернет и да ги предпазим от опасностите в мрежата. След често водим такива разговори тук в студиото, но истина днес ще чуем доста интересни теории по въпроса. За имотния пазар ще става въпрос у нас по време на пандемия. По-ефтини или по-скъпи са жилищата и можем ли да си купим само дом онлайн, примерно? Ще говорим за едно социално предприятие, което съживява изкуството да създаваш ръчно направени стъклени коледни играчки в Пловдив. Това е от нас накратко. Благодаря ви. Не сте суеверни и си имате черна котка в студиото. Аз не бих позволила такова нещо в ефира на Деня започва. Но благодаря ви, че отново започнахме деня си днес, уважаеми зрители. След малко са новините в 9 с Юлия Наева. Ще разберете и последните данни, разбира се, за разпространението на коронавируса у нас. Знаете, вече влязоха и в сила някои нови ограничения. Едно от тях вече коментирахме носенето на маски на открито. Но новото, важно за онези от вас, които пък тази вечер си планират излизане навън в заведение. Вече един човек ще може да се разполага на по-малко от 2 квадратни метра, т.е. доста по-малко хора ще могат да влизат в барове, дискотеки и ресторанти. Така че спазвайте всички тези ограничения и не само защото може да бъдете глобени. Виждате, че са доста тревожни данните, особено напоследък. А пък Павлета Терзийска ще ви каже какво време ни очаква в петък, разбира се и през почивните дни, за да си направите планове, дали е възможно и да планирате някаква екскурзия, защо не е на планина. Толкова за нас днес. Хубав ден, до понеделник!